Добро утро! Деня започва точно в 6 с мен Христина Христова и с Юлия Наева, Павлета Терзийска и Иво Бързаков. И днес ще погледнем към здравната криза у нас от различни гледни точки и ще говорим за това как политиците реагират в тази извънредна ситуация. В разговор с лидера на Воля Веселин Марешки. Какви са и останалите ни теми в предаването днес, ще ви кажем след малко. Ред обаче да разберем и акцентите в новините с Юлия. Здравейте и от мен. Акцент ще бъде предстоящата видеоконферентна връзка на лидерите на Европейския съюз, които ще коментират отново мерките, свързани с разпространението на коронавируса в страната. Да напомним и подробно ще обясним в първата ни емисия новини за по-строгите мерки, които влизат в сила от полунощ. Всъщност вече са факт. Част от тях, да напомним, затварят нощните заведения. Гимназисти и студенти вече ще учат онлайн. Междувременно да ви съобщя, че повече от 2000 са новите случаи на COVID-19 в страната, а в 10 е брифинга на Националния оперативен щаб. Така че актуална информация ще получим и тогава. Ние ще го излъчим на живо. Да, може да гледате нашата програма, разбира се, и новините на нашия сайт. И като казва всичко това, и днес ще коментираме, особено що се отнася към образованието, гледната точка на езиковите школи, които също остават затворени. Защо? Малко по-късно ще коментираме и това. А какво ще коментираме в спорта, Иво? Разбира се, ще обърнем внимание на мачовете на ЦСКА и Лудогорец в Лига Европа. Със сигурност ще обърнем внимание и на Шампионската лига, но акцента пада върху това. Гостуването на ЦСКА в Рим, Вечния град и сблъсъка на Лудогорец с Лас Клинц. Според редактора ни Васил Дителинов, тази сутрин е било много топло. Така ли ще бъде и през деня, Павлета? Добро утро. Ако за нашия редактор температури между 13 и 18 градуса са високи, да, значи ще бъде топло. Сега навън температурите са предимно между 3 и 8 градуса, но акцента пък в прогнозата за времето можем да поставим днес на валежите, които ще са по-значителни като количество в югоизточната част от страната. Има обявено и предупреждение жълт код в 5 области в тази част от страната, но подробностите веднага след новините. Както разбрахте, Васил Дителинов е редактор на предаването днес. Той очаква и вашите въпроси на нашата фейсбук страница. Деня започва БНТ. Погледнете кои са ни гостите и темите и задавайте вашите въпроси. Благодарим ви, че отново започваме деня си заедно. Четвъртък сутрин в денят започва. Защо се увеличават заразените с опасния вирус? Кога противоепидемичните мерки ще дадат резултат? 2 седмици дистанционно обучение. Готови ли са учителите и учениците? Може ли да се откажем от услуга или да отменим резервация заради притеснения, че има риск да се заразим с коронавирус? Разговор с председателя на Комисията за защита на потребителите Димитър Маргаритов. Политика по време на пандемия. Гост заместник-председателя на Народното събрание и лидер на Воля Веселин Марешки. Докъде ще стигне напрежението между Франция и Турция? Ще се изостри ли тонът между двете страни? Акценти в новините по света и у нас и в нашето предаване и днес ще бъде разпространението на коронавируса, защото и все по-утежнена изглежда ситуацията с развитието на епидемията и в столицата, и в страната. Разбрахте, от днес влизат в сила и нови по-строги правила. Вижте обобщението на ситуацията до вчера. Само преди седмица беше новина, че преминахме 1000 заразени за денонощие. Днес отброяваме толкова само в София. Късно ли бяха затегнати мерките? Не бих казал, че са закъснели. Може би, ако гледаме отстрани ситуацията, вероятно изглежда така. За 2 седмици напред нямаме намерение да променяме мерките, а очакваме те да дадат резултат такъв, какъвто всички искаме да има. Възможно ли е това след 2 седмици да отчетем положителен ефект? За съжаление, тези мерки трябваше да бъдат взети много по-рано. В момента данните за смъртността, за тежките случаи са ретроспективни. Те са на база заболеваемостта, която имахме преди 3 седмици, когато беше поне 10 пъти по-ниска на дневна база. Преди 3 седмици новозаразените за денонощие бяха малко над 250. Днес са над 2500. Затова и смъртността, леталитетът ще нарасне поне 4-5 пъти в близките седмици. Над 100 души на ден е напълно възможно да стигнем в близките седмици, за съжаление. Всичко зависи, пак казвам, доколко ще се опазваме мерките, кога хората ще успеят да потърсят болнична помощ. Именно това е проблемът. Здравната система вече не работи добре.
За втора вечер медици излизат пред своите болници, за да помолят за солидарност и спазване на мерките. Нека да бъдем реалисти. Тази система като брой легла, като апаратура, като медикаменти е подготвена. Тази система обаче няма да издържи на натиска, ако той продължава да се увеличава. А ако българските граждани не вярват в тези мерки, то тогава нещата няма да вървят на добре. Според епидемиолога Петър Марков, който е преподавател в Оксфордския университет, постепенното запълване на болниците в момента и починалите учители са само предвестници на една голяма вълна, която се задава към нас. Постепенни и частични мерки според него няма да свършат работа. Така смята и Петър Велков, който е учител. Ние тикаме системата към пълен локдаун, за съжаление, ако не вземем навременни по-строги мерки да се премине към обучение в електронна среда от дистанция за всички в червена зона области, най-вече в София, за всички възрасти, поне за 14-21 дни. Следим ситуацията всеки ден и ако тя се промени, сме готови както да отменим тези мерки, така и да разширим тези мерки в зависимост от ситуацията. Според математическите прогнози за хода на епидемията, най-лошото предстои. Разбрахте, колкото и да е подготвена системата, продължава да има и голяма нужда от доброволци в болниците поради липса на медици. Изобщо темата да дариш от времето си все повече има и различни измерения. Доброволци се търсят почти за всичко. COVID-отделението във Велики Преслав беше създадено, за да поеме увеличените случаи на заболели в Шуменско. В момента в него се лекуват 8 души, а за тях се грижат само един лекар и една медицинска сестра. За мен е неоправдан да го поема този ангажимент като управител на болницата. И поради липсата има кадрови ресурс, смятам, че COVID-болните не могат да получат адекватната и качествена медицинска помощ. Настанените болни при нас с положителен COVID ще бъдат пренасочени в други лечебни заведения. Надявам се да преосмислите молбите, с които сте подали, за да можем да се опитаме да излезем от ситуация. Няма желаещи да работят и в COVID-отделението на болница Свети Мина в Пловдив, където работят само двама лекари, а другите двама са в болнични, защото са с положителни проби. За да се покрият дежурствата, в работата доброволно се включва управителят на общинското здравно заведение. 6 сестри и 3 лекари биха обезпечили, дори 4 лекари биха обезпечили на 100% работа, така че да не се налага да надработват извънредно колегите, които са в момента. Апелирам към всички колеги, които имат възможност да подадат една ръка. Заради коронавируса дейност спира 2 отделения на болницата във Враца. Това се прави, за да бъде изпълнена заповедта на Здравното министерство 10% от общия брой легла да бъдат отделени за болни с COVID. По-добре да временно да приостанови дейност отделението по рехабилитация и физиотерапия и отделението по кожни венерични болести, защото там елемента спешност не съществува практически. Персоналът на двете отделения е в отпуск, а 30-те легла ще се ползват за лечението на пациенти с коронавирус. Лечебното заведение има и специализирано отделение за пациенти с COVID-19, но заради високия брой заболели, капацитетът му се изчерпва. От днес около 260 гимназисти в цялата страна минават на дистанционно обучение за 14 дни. Това са около 1/3 от всички ученици. Причината е големият брой заболели и необходимостта от дистанция в училище. Сериозният пик от заразени с COVID-19 в цялата страна, неспазването на дистанция и неносенето на маски от младежите са част от причините да се стигне до дистанционното обучение, казва един от радетелите на идеята Диан Стаматов. Гимназиалният етап най-лесно може да премине в дистанционно, защото те са и най-големи, най-силно дисциплинирани по отношение на участието си в дистанционна среда. А и по този начин аз самия съм убеден, че в училищата, където има 3 етапа, с освобождаването на кабинетите на един от етапите ще стане сериозна истинска дистанция. Специална подготовка за дистанционното тук няма да има. Виртуалните класни стаи са създадени още от пролетта. В Русе в 9 училища вече има заразени деца, 11 учители са с положителни проби. Професионалната гимназия по туризъм е готова за дистанционно обучение.
Имаме от миналата учебна година още електронна образователна платформа, в която са регистрирани всички учители, ученици и родители. Колкото до самите гимназисти, повечето от тях днес казаха, че предпочитат присъственото обучение. Аз до година все пак ще съм 12-ти, когато ще имам ДЗИ и не мисля, че ще бъде особено подходящо да ни вкарат в онлайн обучение, което ще затрудни доста целият процес на взимане на материал. Поред мен нещата тук по-лесно се схващат. Има консултации физически, нещата са по-подробни. За сега децата от 1 до 7 клас остават на училище. До кога не се знае. Разбира се, ако тенденцията за повишаване продължи, вероятно ще се налага в последствие да се минава на дистанционно времено, на дистанционно обучение при други ученици. Според Диан Стаматов обаче учениците от началния етап в никакъв случай не трябва да учат дистанционно. Те са с много ниско ниво на грамотност и няма как да се подготвят сами в дома. Втората причина е, че вкъщи задължително трябва да има с тях родител, а това води до сериозния проблем от затваряне на цялата страна. Родителите са на две мнения. Според мен е добре предвид ситуацията. Това е много голямо училище и колкото и усилия да полага ръководството, малко е трудно с дистанцията. Имам ученичка, която учи в гимназия и друго дете, което е в прогимназиалния курс. Добре е, ако всички деца ще излязат онлайн, да излязат всички онлайн или пък ако всички ще учат, да бъдат всички в присъствена форма. В училищата се прекратяват и извънкласните дейности и екскурзии, но остават занималните при спазване на отстояние между децата. Около 150 дози кръвна плазма от излекуване от коронавирус са дарени в Националната банка в София. Тя работи от средата на май и снабдява лечебните заведения в цялата страна. До момента обаче донорите са едва около 50. Сема е преборила коронавируса преди около 2 месеца. Решила е да дари кръвна плазма, с която може да се лекува заразен в тежко състояние. Вече доста хора са го преболедували. Ако се чувствате добре, здрави сте и във форма, просто помогнете. Не отнема много време. Процедурата отнема около 40 минути. Изискванията към донора – да е здрав, да са минали минимум 40 дни от положителният PCR тест и да е на възраст до 55 години. Това са хора, които се възстановяват от заболяване и след това се приема, че и тази възраст, риска от придружаващи заболявания е минимален. Друго изискване е донорът да представи положителен резултат от PCR тест. За да можем да бъдем категорични, че тези антитела, които да, ние ще предоставим с тази плазма, са точно срещу този вирус. За момента кръвна плазма за лечение на болни от COVID-19 се дарява само във ВМА и Националния кръвен център в София. Другите центрове към момента няма и такова търсене. Най-голямо количество, мога да кажа, че сме подали на Шумен. Към момента няма искане, което не е удовлетворено. От Националния кръвен център са в готовност да приемат донори на плазма и през почивните дни, стига да има желаещи. Втори шанс за хората, които са пропуснали възможността да прехвърлят парите си за втора пенсия в НОИ. Те ще имат 6 месеца за нов избор през следващата година. Предложението беше одобрено на вчерашното правителствено заседание. Състоянието на премиера Бойко Борисов, който се лекува вкъщи от COVID-19, не попречи на днешното онлайн правителствено заседание. Видеото, в което виждаме Борисов за първи път след като бе диагностициран, е заснето лично от него, защото е под карантина. Първо, пазете се много, защото това си е гадно. Спазвайте карантината, защото ви следят. Ние не сме богопомазани като президента Радев, където нашите служби само него да му дават един ден карантина, сякаш извънземен. И то за това се разделихме и с шефа на РЗИ. Според премиера, не може и не трябва да се делят хората спрямо поста, който заемат. Това е разликата между Европа и България. Закона е само за тези, които не харесваш. А иначе закона можеш да си го погазваш, когато искаш, от високата позиция. Затова всеки човек нарушил карантината в България, му се прави то съдебно производство. Така ли е, Терзийски? Не вярвам, господин премиер. В момента имаме над
3100 досъдебни производства за нарушаване на карантина и на територията на цялата страна. Премиерът критикува военния министър, защото по думите му държавния глава се разхожда по всички гарнизони с разрешение на Кракачанов в нарушение на всички правила. Ахладова, това трябва да се включи в доклада. Военния министър не мога да забрани на държавния глава да посещава гарнизони. Еми, тогава Краси Мутавчински да не ми искат доброволци. Защото цялото ВБС е военна болница. Премиерът отговори на вчерашните критики на президента Радев, че подготвеният за до година бюджет е предизборен и разоряващ. Не правим предизборен бюджет. Това е след изборен бюджет, да може да има хора, които да продължат да живеят и работят в България. Затова на фона на обвиненията на опонентите му, че не се дават пари на хората, били разработени програми и намерени средства, за да се преодолеят последиците от пандемията, каза още Борисов, и попита с какви очи партията, заради която държавата е платила милиарди за АЕЦ Белене, фалита на КТБ и за компенсациите на тецовете, сега обвинява настоящото управление. Да ви кажа честно, накрая се научихме да правим и бюджети с цел и политики, така че кой ще е премиер? Кой ще управлява? Знае Господ и българския народ. Отговорността ще понесе този, когато си изберат хората, защото това е демокрацията, каза още Борисов. И посочи, че за да няма никакви спекулации, поискал на изборите да има външни наблюдатели. Правителството одобри законопроекта за бюджета на Държавното обществено осигуряване за 2021 година. С проекта се предлага от 1 януари 2021 увеличаване на минималния размер на пенсията за осигурителен стаж и възраст от 250 лева на 300. Хората, които са пропуснали възможността да прехвърлят парите си за втора пенсия от частен фонд в НОИ, ще имат втора възможност от 1 януари до 30 юни до година. Не насърчаваме всеки да бърза да го прави, просто всеки може да направи необходимите сметки, изчисления, да потърси информация от универсалния си пенсионен фонд и да прецени кое би било по-изгодно за него. Според частните пенсионни дружества, изборът трябва да се прави непосредствено преди пенсиониране. Иначе в пълна неизвестност, защо прехвърля или защо не прехвърля парите си. Нито знае колко ще му е държавната пенсия, нито знае колко ще са му натрупани парите в универсалния фонд. Най-просто за хората ще бъде да преценяват към момента на не на придобиване на право, а когато тръгнат да си реализират това право. В случай, че хората изберат да получават държавна и пенсия от частен фонд, пенсията от НОИ ще бъде намалена с повече от 20%. Кабинетът предлага и това правило да бъде променено. Предварителните изчисления от страна на Националния осигурителен институт показват, че той би могъл да падне под 10%. Експерти коментират, че това е стъпка в правилната посока. Ще е много по-голям брой хората, броя на хората, на които двете пенсии ще са по-голям пенсионен доход, отколкото само държавната пенсия. При равни други условия, това означава по-изгодна пенсия в първия стълб, ако те решат, че не им е изгодно да ползват и добавката от вторият. Промените трябва да бъдат гласувани от депутатите до края на годината. И още за социалните мерки, които предприема държавата, повече от 2000 младежи в цялата страна се очаква да започнат работа през идващата 2021 година по програмата Старт на кариерата, която се реализира от години от Агенцията по заетостта. Програмата е за млади хора до 29 години, завършили висше образование, но без стаж по специалността и регистрирани в бюрата по труда. В Благоевградска област по програмата Старт на кариерата ще могат да се включат 69 млади хора с висше образование. Дитка Годжовска и Живко Чулаков са подали документи и имат желание да започнат работа по програмата. Завършила съм бакалавър по психология и в момента изучавам магистър клинична психология. Дипломирах се преди около месец и сега кандидатствах в бюрото по труда и се надявам тук да се получат нещата. И за програмата разбрах от колеги и те ми казаха за нея и реших да опитам. И двамата се надяват да бъдат назначени на работа по съответната специалност, за да получат необходимите умения. Някъде към социалните, понеже мисля, че е по-свързано с образованието ми.
Закрила на детето, социална закрила, в бюрото по труда. Предимно търсят се младежи, завършили икономика, социални дейности, право, публична администрация. Значи ежегодно някъде около 80% може би от свободните работни места, които се обявяват по тази програма, се заемат. Периодът, за който се наемат младежите, е 12 месеца. Сега до декември месец ще тече процедурата по кандидатстване и одобрение и подбор от страна на работодателите и крайна сметка одобрение на младежите за сключване на трудови договори, така че от началото на следващата година, когато ни бъде и одобрен националния план за действие по заетостта, те да бъдат включени в заетост. След като приключи програмата, голяма част от младите хора, включени в нея, остават да работят за постоянно и продължават да развиват своята кариера. Ние може също да кажем добри примери, тъй като стартирали младежи по програма Старт на кариерата, в момента даже са на длъжност главен юрисконсулт в системата на Агенция по заетостта. Живко и Дитка имат желание да останат на позициите, на които ще бъдат назначени и след като програмата приключи. Казват, че условията на работа, които им се предлагат, ги удовлетворяват. Аз съм запозната какво ще бъде заплащането и смятам, че за нивото, което имаме в момента и като се вземе предвид, че не сме работили това до този момент, смятам, че задоволително. Крайният срок за кандидатстване по програмата Старт на кариерата е 30 октомври. И още за програма и различните програми и възможности на Агенцията по заетостта. Заради разрастващата се пандемия, русенски фирми преминават на дистанционна форма на работа. Това са предимно организации и администрации в някои предприятия. При прилагането на този модел обаче е станало ясно, че няма алгоритъм, по който стажантите от програмата за младежка заетост на Агенцията по заетостта да могат да работят от вкъщи. В офиса на Българо-румънската търговско-промишлена палата в Русе работят 10 служители и изпълнителния директор. Дейността им е свързана с консултации на български и румънски фирми. Ние работим с клиенти, но услугите, които извършваме, е напълно възможно да извършваме и дистанционно, и онлайн. За първи път този модел го опитахме през март и април, когато обявиха за пръв път извънредно положение и решихме, за да запазим здравето си, нашето, на близките ни, на клиентите ни, да се оттеглим и да работим дистанционно. Оказа се, че този модел е успешен за нашата организация. Служителите са разделени на два екипа и по график излизат за по 3 работни дни да вършат задълженията си от вкъщи. Целта ни е наистина тези, които общуваме, да общуваме в професионалния си кръг и в семействата и да не се смесваме с другите заради пренасенето на вируси. Много е важно и наистина много съм благодарна, че се предприемат всички мерки, които за момента са адекватни и възможни. Ако се наложи, ще продължим и за по-дълго. В момента в Българо-румънската палата работят и стажанти, които са наети по програмата за младежка заетост. Оказало се обаче, че те са предизвикателство за дистанционния модел на работа. Защото няма разписан механизъм, по който те да могат да излизат извън офиса и да работят дистанционно. В Русе има и фирми, чието административни отдели още от март тази година работят на ротационен принцип от вкъщи. И към една от водещите международни теми, която също ще коментираме днес в предаването с журналиста Мохамед Халаф. Карикатурата на турския президент Реджеп Ердоган във френското сатирично издание Шарли Ебдо обтегна още повече отношението между Париж и Анкара. Турция заплаши Франция с дипломатически действия. Външното министерство в Анкара привика френския шарже дафер. Франция предупреди, че никога няма да се откаже от ценностите си и от свободата на изразяване. Антифранските настроения сред мюсюлманите по света се разрастват. Политическият елит на Анкара заклейми карикатурата с Ердоган, а турската прокуратура започна официално разследване на изображението на турския президент във френското списание. Дори не съм гледал тази карикатура. Дори само за да видя какви са тези неморални публикации. Не ми се струва необходимо. Кой съм аз в края на краищата? Отговорът на Париж беше лаконичен и остър. Независимо от заплахата, Франция никога няма да се откаже от своите принципи и ценности, които включват свободата на изразяване и свободата на печата. Словесната война между двете държави отеква по целия свят. Много мюсюлмански общности вече подкрепиха призива на Ердоган за бойкот на френски стоки. Антифренски демонстрации обхващат все повече мюсюлмански страни.
Не за първи път илюстрации на Шарли Ебдо предизвикват гневни реакции на държави. През 2015 Русия осъди остро карикатури в списанието за самолетната катастрофа в Египет, при която загинаха 224 души, повечето руснаци. През 2016 Шарли Ебдо си навлече гнева на италианците заради карикатура на жертвите на земетресението, изобразени като порция паста. Кратко прекъсване. Останете с нас и след рекламите, за да направим заедно обзора на социалните мрежи. Четвъртък сутрин в денят започва. Защо се увеличават заразените с опасния вирус? Кога противоепидемичните мерки ще дадат резултат? Две седмици – дистанционно обучение. Готови ли са учителите и учениците? Може ли да се откажем от услуга или да отменим резервация заради притеснения, че има риск да се заразим с коронавирус? Разговор с председателя на Комисията за защита на потребителите Димитър Маргаритов. Политика по време на пандемия. Гост заместник-председателя на Народното събрание и лидер на Воля Веселин Марешки. Докъде ще стигне напрежението между Франция и Турция? Ще се изостри ли тонът между двете страни? Обещах ви по традиция в минутите след 6:30 да направим и обзор на социалните мрежи и всичко любопитно, а и не само. И като сигнали, които изпращате на нашата фейсбук страница, Деня започва БНТ. Напомням ви, че вече може да видите и темите и гостите в днешното ни предаване и да задавате вашите въпроси. Нещо, което видяхме вчера в новините по света и у нас, сега отново ви го припомнихме. Своеобразния флашмоб, който предприемат за втора поредна вечер екипи на различни болници в София. Сега ще ви покажем това, което направиха в спешната болница, най-голямата спешна болница в страната Пирогов. Медици отново излязоха пред болницата с запалени фенерчета на телефоните си, призоваха да спазваме мерките. Толкова елементарно, както казват те самите. Това ще да кажа, докъде се докарахме? Хората, които ни лекуват и от които имаме наистина животоспасяваща нужда, да ни призовават за нещо твърде елементарно, най-малкото да си носим маската и то правилно. Защото сериозният проблем на пандемията, много добре знаем вече, е недостига на медици. Все повече са жертвите на COVID-19, на места... Включително и на медици. На места дори само един лекар се грижи за пациенти с коронавирус, така че освен елементарно уважение, просто можем да послушаме призива им. Да, виждаме и с какви надписи също така излязоха. Един от впечатляващите бяха «Пази се сам, за да те пазя и аз». Така че наистина заедно в тази ситуация като общество можем да излезем заедно. Само да припомня, че ако в предишния ден акцията беше предимно в София, тя се разрасна, вчера имаше и в Пловдив, най-вероятно ще бъде подета и от други болници. Помним в началото на пандемията подобни акции имаше отново на медиците, когато също ни призоваваха да спазваме мерките, за да се пазим. И аплодисментите, които чувахме. Много емоционален беше директора на Пирогов, който каза, че те също имат семейство, които също се притесняват за тях и те също искат да се приберат при своите деца, родители и така нататък. Така че в тази ситуация да бъдем отговорни. С това нека да приключим за сега тази тема, защото ще коментираме малко по-късно всичко свързано с мерките, които и днес влизат в сила и които вече трябва да се спазват. С сюжети, които са и любопитни, но и с предупреждение ги отправяме в групата Забелязано в София, булевард България и булевард Тодор Каблешков, Каруца. Виждате на едно от най-натоварените, впрочем, кръстовища в София. Виждаме, че и в този час има доста автомобили. Кученце, каруца, конче, всичко както си му е реда. Слава Богу, не е станал инцидент. Цяло чудо, според мен, в тази ситуация. Не е станало, само че, както виждате, не само, че е в едно от най-натоварените кръстовища, тя в момента дори е в средата на кръстовището. Да, просто се препятства движението, очевидно, и това наистина... Виждате автомобилите как реагират.
Между другото, само напомняме, че подобно движение по булеварди, основни в градовете, е абсолютно забранено и следва конфискация и на круцата, и на животното, така че най-малкото и заради това собствениците трябва да бъдат внимателни. Да не говорим за колко инциденти до момента са ставали. Виждате, че все пак успява и круцата да пресече. Тук определено, да, тя прави и нарушения, тръгвайки в момента по този начин, срещу движението. Само да си помислим в какво състояние и в момента минава и какво минава, като мисли на шофьорите. Защото ти наистина не знаеш на къде ще тръгне. Абсолютно, да. И самото животно може да се подплаши. Да. И, без инциденти на това кръстовище, но с едно предупреждение. Отиваме сега в Плевен. В групата Завлязано в Плевен. Това площадка за деца ли е, пита Краси Лазаров. Топло време вчера имало в града. Очевидно, това се намира в самия център на града. Забавление за децата. Да, това ми напомня като фитнесите на открито, които би трябвало да се ползват от по-възрастни хора, които имат желание да спортуват на въздух, но напоследък все повече ми прави впечатление, че малки деца използват тези фитнеси на открито за детски площадки. Да, поне някой да им покаже как да играят, но това така или иначе, само да кажем, че е в, както казах, центъра на града, от така наречената водна каскада, или не знам точно как се наричат, големия фонтан на Плевен. В момента, разбира се, няма вода, но се използва нещо като площадка за скейтборди, тротинетки. Да, точно така. Може би трябва местното управо да помисли да направи такава легална, за да може децата поне там да се забавляват, да не използват подобни неща. Да, виждали сме такива подобни площадки, които обаче са си специално за въпросните спортове да бъдат практикувани. Вероятно и обезопасени по необходимия начин, така че да не се стига до неприятни инциденти. Александър Бързаков? Не. Бакарджиев. Бакарджиев. Така, отчудих се, не знам. Така ми прозвуча името в първия момент. Един месец няма и тротуара хлътне, пише той. Този сюжет, Ловеч, Плочки, виждате как се правят там ремонтите. И не само. За съжаление показваме този пример, защото ремонтът на ремонта се превърна в Evergreen. В много-много градове, за съжаление. Само си представяме как ще изглежда това пролета след дъждовете, снеговете и така нататък. Очевидно пропадането не е малко в този момент, веднага след ремонта. Да, да. Ами изглежда доста по-добре от автобусната спирка в Ловеч, която гледахме, така че... Да. Има какво да се направи в Ловеч като цяло, като ремонти. Днес ще говорим за зимата, за пролета, въобще много ни е по различните сезони. Показвам ви кадри в момента от сняг в Австралия. И преди сме коментирали, че не е необичайно там да вали сняг, въпреки че по-скоро го свързваме с по-топъл климат. Да. В югоизточната част на континента са тези кадри, които виждаме. Въобще аз съм на много снежна вълна. Предизвикваш времето, Павлета. Ние коментирахме сутринта, че на някои от колегите им е топло. Да, топло. Но поне сега ще се разходим малко из снежните пейзажи по света. Можем да преминем и вече към следващите снимки, които съм ви подготвила. Това е да ни върнеш в реалността и очакванията, да. Че... Ами ние говорим и за парното от няколко дни. Вече го пуснахме. Почваме малко по малко да се подготвим. Сменихте така... гумите. Да, сменяме гумите. Въобще много неща. И ето една истинска зимна приказка вече в Италия. Разбира се, в северната част, така по-планинската на Италия. Но така красив зимен пейзаж. Но много хубаво да го гледаш така на снимка. Нали? Да. На снимка най-добре. Да се гледам, благодаря. В нашата страна, поне в равнинната част, подобна гледка няма да имаме скоро. Такива са прогнозите за така сравнително по-топло. Декември. Предстои да видим. Кога се очаква. Да. Края на ноември се надявам на също. Така, и още едно нещо, което е свързано с... Погледнете какви... Еха. Да, много е красиво, обаче да. Като си представите, че това са обледенени, да. Замръзнали цветя. Това е една ледена буря, така е наречена. 300 000 домакинства са останали без електричество. От Съединените щати са кадрите, които виждаме. Знаем колко е опасно това нещо. Има замръзнали, съответно скъсани електропроводи, съответно и дървета, които са паднали. Мисля, че ще има и такива кадри. Точно така. И колкото и да е красиво, това определено е доста опасно
опасно явление, което да. Ги е... Но наистина... Красиви... Така е красиво, да. Да. Но, това, което показа преди малко с автомобила, представям си колко време е нужно, за да се размрази един автомобил рано сутринта, например. Не ми отнема време, но пък да. Да. Сигурно ще ни се случи и този сезон. Не, знаем и при нас, миналата година имаше и поледици. Много е неприятно това определено, но ето тук с цветята, това е истинско произведение. Да. Майката природа, да. Природата, да точно така. Какво може да се случи, когато наистина си играе и времето, а и природата? Нещо иновативно. Да, нещо иновативно. Маските са задължителни, знаем. И ето един малко по-интересен начин. Да ги спазваме тази възрастна жена, която е сложила ето тази плетка на една кука. Много и красиво, но не предпазва. Точно така. Петя Маринова пише, мъча се да захвана плетката на маската. Но ето, тя е намерила начин да бъде редовен пътник в градския транспорт. Да, тя е редовен пътник, но отваряме темата отново, а и вечната дискусия, дали маските пропускат все пак вируса. Тук мисля, че абсолютно безспорно може да кажем, че няма как да не пропусне вирус нещо подобно. Въпреки, че плетката е много красива. Много красиво, да, стои. Да. Така, и още нещо предлагам ви първо да го видите. Може би и звук? Да. Ние се смеем обаче на човека, хич не му е забавно, със сигурност било в този момент. Опит да се гмурне, така че когато хората да бъдат внимателни. Да, трябва да си преценяваш уменията, точно така. Другите оставаха лесно невъзможно. Гуркият човечец. Това може да ме някой пореден опит просто и те вече да са. Може би да, да е бил твърде упорит да човека, не знаем, историята му учи. Да са свикнали вече с подобно гмуркане. Доста опасно. Преценявайте дали може да се прави с сняг. Да. И нещо от Пловдив. Една бележка, не става ясно в кой жилищен квартал и блок, но така или иначе няма значение. Въпросът е начина, по който е оставено посланието. Много любезно в кавички, разбира се, за човека, който чука и търпи след 14 часа. Мога да кажа няколко неща. Не виждам от тук твърде добре, но е използван доста цветен език, да ти изсъхне ръката и ръцете и така нататък. Това е клетва. Абсолютна клетва. И още клетва към човека, който поне че евентуално да го премахне, ръцете му да изсъхнат. Така че много цветен език е използван. Казва, че е упорит. Ще го напише пак. Абсолютно. Няма друга работа, казва. И без това няма друга работа, да. Да, такива послания могат да се видят по нечи входове. Така. Ти ли си? Не, това е мъжка ръка, Иво, очевидно. Не, казвам след дискотек. Аха, да. Между другото, това е от страницата на един много известен автор. Не знам дали четете такива книги. Димитър Кълбуров. Да. Той я публикува тази снимка. Когато отидеш на работа директно след дискотека... На сутрешен блок, например. Определено. Те затвориха дискотеките, така че... За съжаление на голяма част от обществото. Какво се смееш? Да, така е. Много хора и как да се спасите от коронавирус? Следващата снимка ще видим. Как? Като изтеглите кредит. Не се ли притеснявате, че ще умрете от коронавирус? Имам кредит, ще ме съживят. Има го. Умиране има, отърване няма. Черен хумор малко. Да. С това ли ще завършим? Между другото, когато говорим и за ограниченията, които започнаха вече и да следват малко по-късно, наистина ще поговорим и за това какви права имаме в тази една ситуация и на потребители, с председателя на Комисията за защита на потребителите, за всичко, което правят в момента и като проверки, и за нещата, които откриват като нарушения. Така че, ако имате някакви казуси, някакви въпроси, може да ги задавате на нашата Facebook страница. Ние пък ще ги зададем на Димитър Маргаритов малко преди 8. Толкова от сюжетите днес. Останете с нас, вижте какво сме ви приготвили. Четвъртък сутрин в денят започва. Защо се увеличават заразените с опасния вирус? Кога противоепидемичните мерки ще дадат резултат? 2 седмици дистанционно обучение. Готови ли са учителите и учениците? Може ли да се откажем от услуга или да отменим резервация заради притеснения, че има риск да се заразим с коронавирус? Разговор с председателя на Комисията за защита на потребителите Димитър Маргаритов.
Политика по време на пандемия. Гост заместник-председателя на Народното събрание и лидер на Воля Веселин Марешки. Докъде ще стигне напрежението между Франция и Турция? Ще се изостри ли тонът между двете страни? Сега ще ви срещнем с българския уролог доктор Красимир Кацарски, който е на първа линия в борбата с коронавируса в Швеция. Каква е ситуацията в северната страна, която знаете по различен начин прие да се справя с заразата? Вижте в интервюто на Боряна Черганова. Доктор Красимир Кацарски работи в една от най-големите болници в Швеция. В отделението по хемодиализа екипът му дава шанс за живот на най-тежките случаи в интензивните отделения с COVID-осложнения, когато всички органи отказват да работят. Намираме ви в Каролинската болница в Стокхолм. Разкажете ни повече за ситуацията в Швеция. С какво се сблъсквате в момента? Ситуацията в Швеция и в Стокхолм е спокойна. Както насякъде, така и тук броя на заболелите нараства, но не със същото темпо, както в началото на пандемията. Говоря за месеците април, май и юни, когато наистина ситуацията беше почти така неудържима. Тогава се наложи дори да се отвори една военно-полева болница в близост до Стокхолм, която за щастие не се наложи да бъде употребявана и последствие беше демонтирана, но сега ситуацията е следната. Тази седмица, която измина от 142 000 тествани, процента на заболяващи от COVID е 3,7. Възрастовата група 19 до 20 беше най-поразена от заболеваемост. След това групата 20 до 29. А болниците работят в нормален режим за сега. Няма голямо претоварване на интензивните отделения. В болницата, в звеното, в което работя в момента, има само двама, които се нуждаят от интензивно лечение, но те не са на респиратор. Какви са мерките, които Швеция предприема в момента във връзка с разрастването на пандемията отново в Европа? При вас, както знаем, ситуацията е наистина малко по-спокойна. Така, правителството взе едно решение на 22 октомври за нови мерки, които парадоксално обаче не са толкова рестриктивни. В принцип никой не е задължен да носи маска и по улиците, и по обществените заведения, и в заведенията за обществено хранене няма да видите хора с маски. Разчита се изцяло на социалното дистанциране. Хората пазят едно разстояние във всичките магазини и в обществения транспорт хората се старят да спазват минимум 2 метра разстояние помежду си. Държавата разреши на възрастните хора над 70 години, които се третираха като рисков контингент за заболяване от COVID, разреши им да общуват както всички останали възрастови групи с близките си и с персонала по заведенията за грижи за възрастни хора. Концертните зали и театрите броят на посетителите се ограничи до 300 в затворено помещение и разстоянието между зрителите трябва да е минимум 1 метър. Как си обясняват резултатите от първата вълна на пандемията, когато в началото на месец март в Европа повечето държави затвориха всички заведения и училища? В Швеция това не се случи. Резултатите какви са сега няколко месеца по-късно? В началото на пандемията в Швеция най-тежко бяха поразени възрастовите групи над 70. Шведската система за социални грижи и здравеопазване не успя да опази възрастните хора. Сега смъртността прогресивно намалява, дори в тази възрастова група.
броя на починалите от с COVID е около 5900 и той не нараства съществено в сравнение с цифрите от март-април. Не мога да кажа на какво това се дължи, но Шведа е изключително дисциплиниран и с голямо съзнание. Много хора работят от къщи, това се препоръчва масово, хората да не използват обществения транспорт, ако не се нуждаят действително от това. Въпреки, че не носят маски, процента на повишаване на заболеваемостта не е такъв, както например в съседна Дания. Това, което обаче ми прави впечатление, че в Швеция хората не се фиксират върху тази статистика, върху цифри и не страдат панически от броя на нарастващите цифри. Нали? Хората не са фиксирани върху това. Средствата за масова информация не тръбят непрекъснато. Просто това е нещо, което в последно време се ограничи тази информация. Не знам дали умишлено или не. Как се случва тестването? Масово ли е или само при симптоми? Достъп за тестване не е толкова лесен. Тестват се хора само при симптоми. Хората могат да потърсят съдействие от личния си лекар, ако имат симптоми, и по негова преценка могат да бъдат насочени за тестване. Освен това има и центрове за тестване, когато се налага пътуване в чужбина. Какъв съвет ще дадете на нашите зрители? Като българин, който изживява COVID-ситуацията в Швеция. Спазвайте социалната дистанция и така хигиенно-епидемичните мерки, които са препоръчени в съответната страна, и не се страхувайте. Доктор Красимир Кацарски, който работи в Швеция от години. Едно интервю на Боряна Черганова, което ще коментираме и сега, в следващите минути, изобщо какво се случва с COVID-19 в Европа, но и с акцент нашата страна. Тук вече е доктор Александър Симичиев, пулмолог, който ще можем да, с който ще говорим изобщо за коронавируса и начинът, по който се отразява и на нашия организъм. Добро утро! Добро утро! Сега, изгледахме заедно това интервю на Боряна. Пример е Швеция от самото начало се дава за начина, по който тази страна реши да се бори с коронавируса. Изводите какви са? По-добре ли се справят? Ами, цифрите говорят. Те са около 10 милиона. Ние сме около 6 милиона. Там броя на заразените е 114 хиляди, у нас е 42 хиляди. Броя на загиналите там е над 5 хиляди, у нас е около 1000 и нещо. Така че цифрите говорят доколко добре се справя едните и другите. Някои могат да кажат, да, те позволиха пандемията да се разгори по-бързо и затова сега е по-добре, но цифрите пак говорят, че на дневна база и едната и другата държава имат горе-долу сходно количество новозаразени. Тоест, това, което се е случило преди това, по-високата бройка за заразени и по-високата бройка загинали си е за тогава. Сега това не е повлияло на сегашните цифри. Но ние чухме, шведите са дисциплиниран народ. Ние такива ли сме? Не, определено. По изчисление на колегите, които се занимават с моделиране на пандемичния процес, в България около 1,5 милиона хора не обръщат внимание на това какви мерки трябва да се спазват и си решават сами какво да правят, което е от гледна точка на общият брой население не е много голям, но по отношение на пандемията е огромна цифра, защото това са преобладаващо социално активни хора, които когато не спазват мерки за физическо дистанциране и за носене на лични предпазни средства, стават вектор, стават средство за пренасене на инфекцията. И това, което казах колегата Ковашки в факта, че в Швеция спазват социална дистанция. Швеция е много по-малко населена държава и там спазването на физическата дистанция е много по-лесно, докато в големите градове у нас това е много по-трудно. Така че това е една от причините защо маските у нас са въведени като допълнителна мерка, защото проблема е, че тези мерки се допълват едни и други. Тоест, когато не може да спазваме физическата дистанция, тогава има смисъл да се носят маски, защото те просто маските предпазват възможността да разпространяваме инфекцията. Защо се превърнаха обаче в ябълката на раздора? Заради погрешно така изградена комуникационна стратегия като цяло. Ние не обяснявахме защо трябва да се носят маски, а само обяснявахме, че трябва да се носят.
И понеже разговаряме с възрастни хора, които имат свой собствен опит и свое собствено мнение, това е един от класическите варианти на това как трябва да общуваме с детска градина, а не с възрастни хора. И поради тази причина хората се държат като детска градина. Когато общуваме с хората като с детска градина, тогава хората имат такова поведение. Ако малко повече обяснявахме защо причините, поради които се прави, и специфицирахме кога трябва да се носят, защо трябва да се носят в тези ситуации, щеше да е много по-логично хората да спазват мерките. Да, но вие реагирахте на изречението, което чуваме и тук и сега в Швеция, че там доста по-малко започва да се говори на тази тема и коронавируса не присъства като основа в обществения ред и в медийния такъв. Едно от нещата, за което отдавна апелираме, ако може малко по-малко да говорим за цифрите, а малко повече да говорим за защо правим определени неща и какво трябва да правим. Но когато кажем какво трябва да се прави, почти 2 до 3 пъти повече трябва да обясняваме защо трябва да се прави това. Така че въпросът, за който аз реагирах, е, че постоянно се говори само за цифрата. Днеска поредният рекорд. И хората, гледайки цифрите, се страхуват от тези цифри, а не е въпроса да се страхуваме от цифрите, а да мислиме какво може да се направи. Но за да мислиме какво може да се направи, трябва да сме наясно с възможните варианти и да разбираме как всеки един от нас има своята отговорност за прилагането на тези мерки. И като казваме всичко това, и ако приемем, че сме недисциплинирани, сега лекарите отново излязоха пред болниците, четем пазете се, за да ви пазим и ние. Кой ни пази, ако ние не се опазваме? Има ли кой да ни лекува, доктор Семечиев? На практика това, което се случва, е, че нашата здравна система все още се справя, но най-големият, най-тясното място в цялата система е кадровият състав, защото легла може да разкриеме повече, медикаменти може да си внесем. Но това, което не може да направим, е бързо да реагираме с кадровия състав, защото един лекар се създава за около 6 години в университета и поне още 5 години практика, за да може да започне да лекува пълноценно, което значи 11 години обучение. Така че този дълъг процес няма как да се случи бързо, няма как да се случи за 6 месеца. Той трябва да се планира и то в рамките на поне 2 парламентарни мандата. Тоест не е въпрос за сега да решиме нещо, а трябва да мислиме с хоризонт 10 години напред. В крайна сметка, когато обаче казвате, че трябва да се мисли за напред, всички предупреждавахте още лятото, че ни очакват тежки месеци. Трябваше ли по-навреме да се вземат и по-адекватни мерки, за да се опази здравната система? Ние от самото начало казахме, мерките се взимат, за да не се натовари системата, обаче тя се натовари. Тя все още не е претоварена, все още е натоварена, но не претварена. Истински големият проблем е с тъй нареченото емоционално прегаряне, когато едни хора са постоянно под напрежение и очакват, че айде следващият месец ще бъде по-добре, айде следващият месец ще бъде по-добре, а всеки следващ месец е по-натоварено и не може да се върнем обратно към нормалният си ритъм на работа. Това е нещото, което е много натварващо за момента. Иначе научихме се да лекуваме по-добре пандемията, така че има много плюсове. Тези 9 месеца, в които вече живееме, медицинската система започна да се справя по-добре, смъртността започна да спада. За съжаление, броя на новозаразените се качва по-бързо, отколкото спада смъртността, поради което бележиме нови рекорди на загинали. Така че има и плюсове, и минуси. Във всеки случай се справяме по-добре от медицинска гледна точка. По-адекватни протоколи на работа имаме и за извънболничната помощ, и за болничната помощ. Броя на хоспитализираните също нараства, т.е. намалява като относителен процент, т.е. около 13% от заразените се хоспитализират, преди беше около 15%, така че има позитивни тенденции, но виждаме, че въпреки, че процентът е по-нисък, броя на хората в болница е по-голям, защото много по-бързо нараства броят на новозаразените. Така, че и това, защото там може да бъде следено тяхното състояние. Чуваме и такива мнения. Ако се останем вкъщи, личните лекари са пренатоварени, за да следят нашето състояние. Няма кой да ни следи и за това предпочитаме в болница, така ли? Моето впечатление не е такова. В болница влизат хора, които са достатъчно тежки, за да трябва да бъдат на кислородолечение, на венозна медикаментозна терапия. Тоест, хората, които влизат в болници, са преобладаващо хора, които имат нужда да бъдат в болница. А не по желание. Не по желание. В София, например, има изграден координационен център, който преценява всеки отделен случай дали трябва да бъде хоспитализиран. Да поговорим и малко повече за лечението на коронавируса.
само ще завършим тази тема за мерките и лекарите с един статус, който четем във фейсбука на Цветан Фиков. Отказваш да носиш маска, имаш право на мнение, лекарите нямат право на мнение, не могат да откажат да те лекува, ако откажат като теб, ако решат да устояват себе си и мнението си. Риторичен въпрос. Нека всеки да си отговори сам на него. Промени ли се вируса повече от самото начало по начина, по който той се отразява на организма и по-конкретно на белия дроб, за който вие може да ни кажете? Не, вируса си е същия. Той има една единствена цел да заразява. Това, което се промени, е, опознавайки го по-добре, разбирайки кои методи работят и кои не, започнахме да нашето поведение, медицинското поведение към този вирус стана по-добро, в резултат на което по-малко хора се стават по-тежки в болницата и затова като процент хоспитализираните намаляват. За съжаление, заразността му си е същата и когато ние имаме поведение, което не съответства на епидемичната обстановка, получаваме такива ръстове на новозаразените. Ако сега погледнем кривата на България на новозаразени, ще видим, че предишните две, това, което наричахме тогава пикове, са до такава степен изгладени, че почти не се виждат. Сегашният пик е толкова по-голям, че другите старите останаха в историята като нищожни пикове. Като говорим обаче за коронавирус, за COVID-19 по-специално, останалите вируси, а и грипа, който все още не е дошъл, но се очаква така или иначе като грипна епидемия. Достатъчно ясни ли са вече и може да се разграничат симптомите на един друг вирус и тези на COVID-19? Каква е разликата, например, с COVID-пневмонията? Самата COVID-пневмония може да се разграничи на скенер. Има някои характеристики, които позволяват да мислим, че това е вероятно коронавирусно възпаление на белия дроб. Но самите симптоми са подобни на всички симптоми на респираторни вируси. Независимо дали това е обикновена настинка, грип или коронавирусна инфекция, всичките те имат сходни симптоми. Някои казват, в по-голяма степен има запушване на носа и загуба на обоняние. При други, примерно при грипа, има по-голяма степен на болки в мускулите. Но на практика на това не може да се разчита. Единственото, на което може да се разчита, е адекватното тестване. Една от хубавите новини е, че имаме вече бързи тестове, които са тъй наречените антигенни тестове, за разлика от антителата. Тези тестове позволяват да се хване част от вируса реално и те са еквивалент, почти еквивалент на PCR тестовете. Това, което трябва да стане, тъй като те са много по-бързи и по-евтини от PCR тестовете, трябва по-масово да се използват и да бъдат официализирани, за да може с тях да се влиза в регистъра, националният регистър за това колко пациенти са болни и не. Така че това е нещо, което трябва да стане и то в доста относително успешен порядък, за да може да управляваме епидемията по-добре, тъй като единственият начин да управляваме един процес е да измерваме неговата характеристика. С тези тестове ли ще боравят личните лекари? С тези тестове те могат да боравят, могат да изпращат с направление за тези тестове или ако желаят и имат възможността да ги правят и в собствения си кабинет. В момента имат ли такава възможност? Не, в момента няма такава възможност, тъй като голяма част от тях не са обучени как трябва да се правят тестовете, смисъл как да се взима пробата, а при тези тестове е изключително важно пробата да е правилно взета, иначе ще получим фалшиво отрицателен тест. 100% ли са сигурни? Това с тестовете винаги буди този въпрос. Поставя ли се директна диагноза или просто насочва към други изследвания? Когато този тест е положителен, диагнозата е със същата степен на сигурност, като при PCR тестовете. Има ли фалшиво отрицателно и фалшиво положителни тези понятия? Фалшиво отрицателни тестове има тогава, когато пробата не е правилно взета или вирусът не се намира в горните дихателни пътища, тогава може теста да е отрицателен. Фалшиво положителни на практика не може да се получат, освен ако не се получи смесване на проби между различни пациенти. Тогава може да имаме фалшиво положителни, но това е резултат на нарушаване на методиката. А може ли да се окаже положителен при грип? Има ли такава вероятност да се обърка теста за грип или COVID? Не. Тестовете за грип и COVID са два различни теста. Има и такъв, който обединява изследването и за грип и за COVID, но вижте, в момента нямаме грипна обстановка. Тоест, когато имаме температура и имаме симптомите на оплаквания от респираторната система, вероятността да е грип е много малка, защото нямаме все още епидемична обстановка, но вероятността да е COVID е голяма, защото имаме епидемична обстановка. Това е тъй наречената предварителна вероятност. Като говорим за лечението, по различен начин ли се лекуват по-богатите хора и обикновеното население? Така ще задам въпроса, защото на всички направи впечатление, например, колко бързо се излекува Доналд Тръмп. Да, при него бяха приложени средства, които не са достъпни въобще за обикновените просто смъртни хора. Защото той е президент на Съединените американски щати. При него се приложи медикамент, който е изцяло експериментален и никой нямаше право да ползва този медикамент, но на него беше приложен.
Ако се върнем вече Доналд Тръмп, ясно, така или иначе, то там се използва и за кампании и прочее, всичко останало, но за лечението. И, например, ние сме си вкъщи безсимптомни, така наречени, имаме положителен тест. Трябва ли нещо да правим, да се лекуваме по някакъв начин или просто се изпазваме карантината? Когато нямаме симптоми, не сме болни. Тоест има едно понятие. Първо трябва да знаем, че има вирус, който се нарича SARS-CoV-2. Ние може да бъдем положителни на него, но ако нямаме симптоми, не сме болни от COVID. COVID-19 е заболяването. Тоест, само когато ние имаме симптомите, които позволяват лекар да постави диагнозата COVID-19, тогава сме болни. Всички останали са просто заразени. Тогава, когато говорим за лечение, има ли самолечение? Прибягват ли хората сега първи симптоми да се назначават? Има хора, които прибягват към самолечение и без симптоми, но това е грешка на изкуството, на медицинското изкуство. По принцип лекуваме тогава, когато човек има някакви симптоми, и то защото при това заболяване все още основната част от лечението е симптоматично лечение. Т.е. ние лекуваме високата температура, гърлобола, стомашно-чревните разстройства. Това лекуваме. Ние ги лекуваме с симптоматични средства, тъй като нямаме специфични средства, които лекуват конкретно заболяването, за разлика от грипа. Там има два медикамента, които конкретно лекуват грипа. Аз ви питам за това, защото ако се появят първите симптоми, температура, можем ли да си навредим и да попречим по-нататъчното си лечение и диагностика, ако веднага свалим температурата с някакви медикаменти? Ние обикновено съветваме пациентите да не свалят температурата, когато е под 38, т.е. при по-ниските температури 37 и нещо, да не се сваля, защото това е механизъм, с който имунната система става по-ефективна. Тя работи на по-висока скорост и работи по-ефективно, когато температурата е ниско ниво. Така че няма нужда да пречиме на нискостепените температури. Те стават опасни, когато стане висока температурата. Така че това, което е критично важно, е когато се появат каквито и да са симптоми на респираторно заболяване, леко дразнене в гърлото, хрема и така нататък, е да се самоизолираме, за да не разпространяваме инфекция, защото вероятността това да е COVID е голяма, тъй като виждаме обстановка, в която почти всеки трети тест, който се прави за COVID, е положителен. Да завършим с една ваша прогноза. Какви месеци ни очакват? Не ни очакват. И заради другите вируси. Да, не ни очакват леки месеци. Аз лично направих прогноза, че другите инфекции няма да са чак такъв проблем. Защо? Защото в момента имаме един основен пожар, който гори, той се нарича COVID-19. Другите пожари нямат място да влезат и да се разгорят, защото имаме ефективни мерки. Тоест мерките, които са срещу COVID, реално потискат другите респираторни инфекции. Те нямат възможността да избушуват точно по същия начин, както биха избушували, ако нямахме никакви мерки и всичко беше така спокойно. Поради тази причина не предвиждам много тежка грипна година. Напротив, мисля, че грипната епидемия няма да бъде сериозно предизвикателство, но коронавирусната инфекция ще си остане предизвикателство. Дори да имаме изцяло мерки за затваряне, коронавирусната инфекция в този етап вече не може да бъде ограничена толкова ефективно, защото много хора вече са заразени. Благодаря ви много за този коментар в нашето студио. Ние ще продължим темата от гледна точка и на набирането на доброволци. Вече стана дума за това, че в много болници имат нужда от такива. Сега обаче кратко прекъсване. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както вече ви казах, продължава набирането на доброволци в редица болници, където има недостиг на медицински персонал. Специализанти станаха такива доброволци в Пета градска болница в София. Боряна Черганова сега е с тях. Добро утро, Боряна. Добро утро, Хриси. Нека да ти кажа, че хората зад мен, тази част от армия на Пета градска болница, доброволно са в COVID-отделението и се грижат за болните, които са поразени от тежката болест. Добро утро казвам на директора Борил Петров, за да ни ги представи. Доктор Петров, това са най-младите хора, които искат да помогнат. Защо се случва и каква нужда имате от тях? Добро утро на вас и на вашите зрители. Това са лекари, специализанти, наши колеги, не само които искат, а по желание вече и помагат.
От началото на функционирането на COVID-отделението в Пета градска болница те дават дежурства по 24 часа. Това са наши колеги специализанти по различни специалности. Има специализират гинекология, хирургия, кардиология, ощни болести, пулмология, ендокринология. И от началото на функционирането на COVID-отделението те дават дежурства по желание и изключително много помагат на екипа на Пета градска. Това е най-тежкото отделение в момента, така ли е? Едно от най-тежките отделения. Така е, с 30 легла в момента всички легла са запълнени, но нашите колеги се справят с голям успех. Нека да ги представим. Вие, може би, ще трябва да ни разведете през тяхното минало и настояще. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро. Аз съм доктор Тодорова, специализант по пулмология в Петроградска болница. Участвам в екипа на ковидните отделения още от самият му старт. Стимула, който беше да влезна вътре, за да бъда съпричастна, да дам най-доброто от себе си, да помогна, да покажа, че лекарите правят нещо и се борят за хората. Все пак това е дълг, който чувстваш и трябва да изпълниш. За да видят хората, че са защитени, че някой мисли за тях, че нещата наистина ще бъдат наред някой ден. Не се ли притеснявате обаче? Притеснение не бих казала. Риск има навсякъде. Това, че си част от ковидното отделение, не те прави по-рисков. Риск може да има на улицата, в метрото, в хипермаркета. Това, че ти си част от този екип, не те прави 100% сигурен, че ти ще се заразиш. Може да се заразиш извън самото отделение, в други части на болницата. Рискът го има навсякъде. Хората трябва да го приемат, че там не е по-голям, отколкото навън. Ако всички ги е страх и се притесняват, тогава кой ще влезне? Кой ще помогне? Ами това е големия въпрос, който всъщност всички лекари си задават в днешния ден, а пък и пациентите, които очакват грижи. Добро утро, казвам и на вас. Представете се, защо решихте да специализирате в COVID-отделението, да участвате с помощта си? Добро утро, Светослав Стоянов съм. Четвърта година специализант в отделение на първа хирургия. От 2 месеца работя в COVID-отделение. Сега специално време е това. Такава пандемия от десетилетия не се е случвала. Виждате, просто нараства мълниеносно броя на заразените, както и на тежките случаи. И колегите, които започнаха март, април и май месец, както започнаха тия отделения да функционират, имаха нужда от почивка. Реших да се включа и аз, да изпълня своя лекарски дълг. И това е общо заето. Така е, лекарски дълг ли ви призова да дойдете в COVID-отделението на Пета градска болница? Това е доктор Ол Хатип, който е 6-ти курс студент, той е стажант лекар, той все още не е дипломиран лекар, но въпреки това, също от началото създаването на COVID-отделението се включи в лечението на пациентите. Ами да, и тъй като, както колегата по-рано се изрази, мълниеносно се увеличават бройките, просто и аз казах, че просто трябва да бъда от полза, трябва да помогна и от началото на ноември почвам и аз в COVID-отделение. Страхувате ли се? Това е наистина едно от нещата, които най-много притеснява и много настоящи лекари, които дори се отказват от професията си, за да запазят собствения си живот. Място за страх в COVID-отделението няма. По-скоро се радвам, че аз съм отишъл. Бих се страхувал повече за колегите си, които са на по-възрастни от мен. За тях бих се притеснявал повече. За тях би било по-фатално. Така че се радвам, че аз отивам там. По-скоро се радвам. Не се страхувам. Така, тук има и дами, които за трети път влизат в COVID-отделението. Трето дежурство днес започва. Добро утро. Добро утро. Казвам се доктор Даниела Стаева и съм специализант трета година в отделението по гинекология към ПТМБАЛ. И сега ми предстои да вляза в третото си дежурство в COVID-отделението. Защо съм решила да вляза? Реших, че просто бих могла да съм от полза както за пациентите, така и за колегите, които буквално вече изнемогваха накрая, особено след увеличаването бройката на леглата. Така е, в началото на разрастването на втората вълна всички казаха, че има легла, няма лекари. Така ще продължи да бъде още дълго време, най-вероятно.
Към този момент Пета градска болница не изпитва такава голяма нужда и не е затруднена толкова. Разберете, ние реагираме и сформираме екипи месец за месец. Разбира се, според ситуацията, в момента ситуацията наистина е критична. Затова призовавам всички лекари, специализанти, стажант лекари, като доктор Алхатип, които са 6-ти курс, лекари, стажанти, медицински сестри, които са преминали 3-ти курс на обучение и имат право да практикуват, да помогнат на българското здравеопазване в този критичен момент по места навсякъде в България, защото наистина доста българското здравеопазване е натоварено, критично е положението и има доста умора и амортизация на колегите. Благодаря ви много. Благодаря ви, че наистина сте се отзовали на тази молба и покана на Пета градска болница, уважаеми зрители. Това са специализанти, които помагат в COVID отделението. Те сега застъпват работния ден. Тепърва за тях предстои. 30 са настанените болни в това отделение, които се лекуват към момента тук. Благодаря ти, Боряна. А сега към Пловдив. Там личните лекари са на финала на кампанията по вакциниране на хората на 65 години, които имат право на безплатни ваксини за грип. Какъв е интересът на фона на COVID-инфекцията и дали повече възрастни хора тази година се възползват от тази възможност, която им се предлага, знаете, безплатно от Министерството на здравеопазването? Това ще разберем сега, като включим от Пловдив Мариела Хубинова. Добро утро! Добро утро. Ние се намираме в кабинета на доктор Еленски. Работният ден все още не е почнал за него, т.е. първите пациенти ще дойдат след около половин час. Дали сред тях ще има такива, които ще дойдат да си направят безплатна ваксина? Сега ще разберем от самия него. Добро утро. Добро утро. Как върви кампанията по вакцинирането на възрастните, за които е предоставена възможност да се възползват от безплатна ваксина против грип? Аз съм изненадан дори колко добре тръгна, защото за разлика от миналата година, когато ваксините закъсняха много и някакси интереса към тях спадна, тази година ваксините се появиха на време. Общо взето от 100 отпуснати за моята практика ваксини са ми останали няколко. Предполагам, че днес и утре ще приключим с кампанията. В най-лошия случай понеделник, вторник ще довършим остатъка. Имаше хора, които този път проявиха предварително интерес. По списък ги потърсихме активно, когато получихме ваксините, а останалите ги разпределяме според появата на хора, отговарящи на възрастовия профил. Стараем се по принцип да поставим ваксини на хора, които са с по-висока степен на риск заради придружаващи заболявания, защото идеята на тази кампания не е просто да се раздадат ваксини, а да бъде покрита тази част от населението, по която риска от усложнение и от тежко протичане на заболяването е по-голям. Така, нека да покажем и шкафа с ваксините в този момент. Ние виждаме, че всъщност са останали малко от ваксините, които са предназначени за грип. Точно така. Минали години имаше така особен интерес и тази година на фона на пандемията от COVID. Още август месец се заговори, че търсенето е голямо, че по аптечната мрежа бързо свършват тези ваксини. Мислите ли, че се увеличи по някакъв начин интереса от страна на хората? Тази година търсенето определено е по-голямо. Лошото е, че съвпадна с производствени затруднения на фирмите, които произвеждат ваксини. Има резон в това, защото поне една от тежките вирусни инфекции, които могат да бъдат избегнати, е добре да бъде избегната. Дори не сме и сигурни дали евентуално самата тази ваксина няма да промени профила на боледуващите от изразяването с коронавирус. Не е невъзможно теоретично, защото имаме много неясноти по отношение на генетиката на вируса, по отношение на механизмите, по които ние развиваме защитните си механизми. Така че абсолютно правилно, старите хора тази година са по-активни в търсенето на ваксината. Вие как организирахте посещението на тези възрастни хора тук, за да ги вакцинирате, при положение, че имате потоки от други пациенти с други различни оплаквания? Ние поначало поддържаме часове, които са, да го кажем условно, чисти, в които се стараем да не допускаме изобщо други пациенти, освен хората, които са за профилактични дейности. В часовете, в които провеждаме, примерно, да кажем, консултации с деца, другите планови имунизации. Така че при нас този въпрос е решен. Освен това, независимо от това как се възприема, стараем се като цяло в практиката да не попадат хора с прояви на инфекции. Тези, които са с леко протичане, се опитваме да контролираме по телефона. Хората, при които
протичането или началото на заболяването е тежко, насочваме към специализираните за целта структури. Нека и на финала да кажем тези, които пък имат желание да се вакцинират. Доколкото знам, те не са закъснели. Периода е поне още месец, ако искат да избегнат грипната епидемия. Кои хора е добре да се вакцинират? Няма изключение по принцип, но съветваме обикновено хората, които считат, че техният риск е по-висок. Хора с хронични заболявания, хора, които професионално са експонирани на чести срещи с различни хора, т.е. работещи в търговски обекти, в професии, които са свързани с общуване с много хора, където риска от разпространение на инфекция е голям. Искам да обърна внимание на това, че покрай коронавируса, някакси като че ли всички други вируси останаха на втори план, те не са по-малко опасни. И като се вторачихме в опасността от един конкретен вирус, рискуваме да подценим усложнения, които могат да възникнат на базата на съвсем други причинители, които няма да са по-леки и по-безобидни. Ако трябва да сравнявате респираторните инфекции от миналата година, октомври месец и тази година, мислите ли, че има някакво увеличаване? Не, в момента са по-малко. Дали по-малко хора заявяват оплакванията си, дали повече хора се опитват да се справят сами, дали наистина са по-малко, в смисъл честотата наистина да е по-ниска, но са по-малко от миналата година. Ние цялото лято имахме много малка вирусна заболеваемост, което никога не е било толкова малко. Всъщност, признато намалява честотата, но остава един фон, който никога не изчезва. Тази година просто очудващо малко. Другото, което лично мен ми е интересно, но там хората претендиращи да се занимават с наука, е добре да вземат да отговорят. Аз нямам пациент, който да има клинични прояви на инфекция, някаква, който като си е направил коронавирусен тест, да не е излязъл теста положителен. Смущаващо е. Благодаря ви за това мнение. Оставаме на науката наистина да отговори на този въпрос. Така се разделяме от Пловдив. Колеги, към вас. Благодаря ти, Мариела. Стана дума вече за това, че ще коментираме влезете вече в сила от днес нови правила, свързани с неразпространението на коронавируса. Знаете, новата заповед на министъра на здравеопазването въвежда по-строги мерки за безопасност от COVID-19 и в общинските пазари. Какви са задълженията на продавачите, клиентите и начина по който се организира придвижването в един общински пазар, ще разберем сега от Теодор Стамбулиев, организацията в Русе. Добро утро! Добро утро! Намираме се на една от алеите на най-големия пазар в областта, известен още като кооперативния. Простира се на площ от над 10 декара. Мерките за безопасност са въведени тук, според заповедта на министъра. Един от фрагментите на тези мерки е тази стрелка. Но какво означава тя и какви други мерки са взети, ще ни обясни началника на общински пазари, господин Кунчо Кунчев. Господин Кунчев, какви мерки въведохте в този пазар и в другите в града? Да, съгласно с новата заповед, отново въведохме еднопосочното движение. По всички входове, при нас входовете са широки и има възможност да се разминават хората безопасно. Имаме посока за влизане и посока за излизане. Като отделно от това направихме така, че алеите да са широки. Тази алея примерно е 3,5 метра. За да може хората безопасно да се разминават или да вървят по нея без да се приближават. За целта направихме тези бели линии, които пречат на нашите продавачи да разполагат зад белите линии стоки и чадъри, така че да стои, да бъде алеята широка. Едновременно с това опреснихме нашите заповеди за носене на маски и от продавачите и за спазване на дистанция. По всички входове сме сложили такива табели за нашите клиенти да са наясно, че трябва да носят маски, когато са на пазара. Отделно, все още е твърде рано и пазарът те първа предстои да се събужда. Повечето от сергиите не работят, но когато започнат да идват хора, има ли някой, който да ги контролира, който да наблюдава какво се случва? Естествено, на пазара има около 50 видеокамери, които и оператор, който ги гледа на живо. И когато има струпване, имаме си наши служители, които могат евентуално по преценка да затворят някои от ходовете, за да може хората да намалеят. Но и нашия пазар, ние, както примерно столичните пазари, при нас има доста по-малко клиенти, няма такива струпвания. Ние имаме около 100 търговски маси за плодове и зеленчуци, при нас и опашки няма. Така че тези мерки, особено
еднопосочното движение при нас не дава кой знае какъв резултат, за да раздели хората от един от друг. При нас общо взето по алеите на пазара е така, както и по тротуарите по улиците. Няма големи струпвания. Също в администрацията сме се направили ограничен достъп, мерене на температурата, автоматични дозатори за дезинфектанти. Сме се погрижили да е всички мерки, които са на Здравното министерство, са изпълнени. Като казвате посетители, така или иначе, има ли някакъв спад в последно време на клиенти или пък на търговци? Ние, напротив, след март-април, когато наистина имаше и по хората, и по тротуарите, и по улиците не вървяха и ги нямаше, след това имаме увеличение на търсенето и на търговски обекти. Самите клиенти почнаха предпочитат да идват на пазара. Това се продължи есента и се надявам, че сега също хората ще бъдат разумни и ще идват в такива открити търговски обекти, каквито са пазарите. И накрая по отношение на наемите, правите ли някакви отстъпки? Да, имаше в пролета правихме отстъпки за нашите търговци, но сега в момента оборотите на нашите търговци и производители са добри. Има търсене, така че при нас и без това наемните цени са доста ниски в сравнение с останалите пазари в страната и хората работят тук спокойно, без да им тежи голяма тежест финансова за да плащат търговско съоръжение. Благодаря ви. Както разбрахте, обстановката тук е нормална и правилата се спазват. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. И ще се възползвам от финала на това включване от Русе за правилата и за тяхното спазване и за правата на потребителите. Ще говорим сега, особено когато и виждаме, че отново се въвеждат и някои ограничения. Тази тема отново излезе на дневен ред. На пряката ни линия сега е Димитър Маргаритов, председател на Комисията за защита на потребителите. Добро утро, господин Маргаритов. И така, да ви кажа, че доста голям интерес има към вашето гостуване, защото очевидно и казусите, които в момента се сблъскат нашите зрители, не са никак малко. И сега ще започнем именно с един такъв казус, свързан с кредитиране. Емилия Зарева ви пита, взимат ли се наказателни лихви от банките поради отлагането на кредити заради COVID? Нали, дори премиер и финансовия министър казаха, че няма да се начислява такива лихви. Това сега нарушаване на потребителски права ли е? Или е всичко по договори изрядно? А вие знаете, че още след въвеждането на извънредните мерки през месец април Българската народна банка излезе с указания, при които могат да се предоговарят, съответно и да се пресрочват изплащанията на такива задължения по кредити. Разбира се, всичко е въпрос на договаряне между страните, тъй като ако не е подписан анекс към договор за кредит, няма да са ясни условията, които се променят и при които всъщност е възможно отсрочване на изплащането на задълженията. Така че и двете неща са верни в една степен. Първо, че има условия, при които могат да се отсрочват такива задължения, и второто, че трябва да бъде подписан допълнителен документ, допълнение към договора, въз основа на който вече да се опише ясно какви ще бъдат погасителните вноски и кога ще бъде техния падеж. Като казвате договори, друга част от въпросите, които получаваме от наши зрители към вас, са свързани именно с такива договорни отношения. Например, към фитнес зали, свързани с закупуването предварително на година напред на фитнес карти или записването в танцови школи и прочие. Може ли сега някой да се откаже от една такава услуга, защото се притеснява от COVID разпространение в фитнес зала, например? За съжаление, когато имаме чисто субективния елемент, е възможно плащането на такива абонаменти да бъде за сметка на потребителите, тъй като ако въведените извънредни мерки не предвиждат затварянето на такъв тип обекти и услугите се предоставят, то тогава единствено при доброволно съгласие от страна на търговеца, постигнато в резултат на преговори, може да се предоговори и абонамента за услугата, който е предплатен за даден период от време. Ние също имаме при нас доста такива запитвания и жалби от потребители. Те касаят както предоставянето на услуги в фитнес центрове, така и знаете множество полети на авиокомпаниите, също така и събития от културно естество. Но да, казаното тук е това, че всъщност, когато чисто субективно някой се тревожи, но услугата се предоставя при определени условия, свързани с въведените мерки, то тогава
не можем едностранно да се откажем и да претендираме за заплатената предварително сума за предоставянето на тази услуга. А обратният сюжет, не потребителя, а търговеца реши да прекрати тези взаимоотношения. Какви са ни възможностите тогава? Тогава вече вероятността да получим парите си обратно е доста по-голяма, защото дали ще бъде поради извънредни обстоятелства или просто защото субективно търговецът е решил да преустанови дейността си, той ще трябва да възстанови обратно това, което е платено авансово, след като вече не е в състояние да предоставя услугата или да достави стоката, за която тези пари са били заплатени от потребителите, така че в тези случаи определено мога да кажа, че хората трябва да настояват да получат обратно парите си. И още и зрителски сигнали, които получаваме на нашия имейл start@bnt.bg, които разбира се ще проверим и допълнително. Но тази година, в месеците назад, бяха отменени и някои концертни изяви. Хората бяха закупили своите билети с оговорката, че тези концерти най-вероятно ще се случат в даден период от време. Те обаче още не се случват. Какво може да се направи в тази ситуация? Да се чака да се насрочи отново концерта или другото събитие, или... Обикновено се предлагат няколко алтернативни възможности за потребителите в тези случаи. Едната е, както казвате, пренасрочване за друга дата. Другата възможност е предоставяне на ваучер за стойността на билета за това събитие, който ваучер потребителя може да използва в даден период от време, обикновено поне една година напред, за друго събитие, организирано от същия търговец. И третия вариант е след изтичането на този срок, при неизползване на въпросния ваучер, който е предоставен, потребителите да получат парите си. Тоест, тук нюансът е, че ако някой държи да получи веднага парите си за такова отложено мероприятие, това ще бъде по-трудно, тъй като повечето организатори са възприели такъв модел, който е описан и в техните общи условия и в съответно въведените допълнително правила, свързани с извънредното положение. Очевидно, доста хора свързват своите казуси в момента с банките. Правда Здравкова ви пита дали защо тихомълком се вдигнаха всички такси на банките в период, когато в цял свят се намаляват. Не знам дали е точно към вас този въпрос, но очевидно се чувстват като накърнени права тези хора, потребителски. Всъщност, доколкото аз познавам развитието на събитията в тази посока, мисля, че това беше една процедура, която доста дълго време, още преди въвеждането на извънредното положение, вървеше и всъщност по съответния начин чрез Българска народна банка беше и оповестена. Това е търговска политика, която аз не мога да коментирам. Разбира се, като гражданин съм на мнение, че в тази ситуация не би трябвало да се стига до повишаване на цени за определени услуги, но в условията на пазарна икономика очевидно е възможно и това да се случи. По-скоро тук разчитам на това, че всички търговци, включително и банките, ще проявяват разум и ще спазват стриктно правилата, които дават възможност на потребителите да поискат разсрочване или отсрочване на задължения по техните кредити, докато трае тази извънредна ситуация. Като говорим за въвеждането на мерките, едно от тях беше и затварянето на нощните заведения. Сега най-близкият празник, на който много хора си бяха планирали по някакъв начин да отбележат, е Хелоуин. Какво се случва с резервациите, направени вече и изплатени с капа и прочие, можем да си получим парите, ако заведението не работи? Ето тук сме в една от хипотезите, за които и преди малко стана въпрос. Ако поради въвеждането на допълнителните противоепидемични мерки тези събития няма да се проведат, а също така и по инициатива на търговците могат да се отменят дори в такива заведения, които поначало все още не са затворени, те би следвало да възстановят на потребителите заплатените авансово суми, като тук дори ще си позволя малко да разширя отговора, тъй като вероятно в момента хората са доста притеснени и се колебаят дали да направят резервации за настъпващите коледни и новогодишни празници, да търсят онези оферти, които им дават съвсем ясната и категорична възможност да се откажат от присъствието на тези организирани събития, като обаче имат право да получат обратно заплатените суми. Мисля, че това ще бъде и основната политика на онези, които ще организират такъв тип празнични събития, за да може наистина да се реагира спрямо развитието на събитията. Така или иначе, много от нещата минаха в онлайн среда в последните седмици, а и месеци. Та пазаруването онлайн се оказва в момента, да кажем, рисковото.
Аз мисля, че онлайн пазаруването за пореден път се доказа, че дава доста добри възможности на потребителите, включително с правото на отказ, с възможността за доставка на различни стоки по домовете. И сега, когато отново се наблюдава усложняване на ситуацията, съм сигурен, че хората ще се ориентират към пазаруване по интернет, но разбира се, с всички уговорки, че и тук могат да демнат различен тип капани, особено когато става въпрос за оферти, предлагани от така потребители в социалните мрежи. Тогава знаете, че по-трудно бихме могли и ние да се намесим, тъй като това не са търговци по занятие и не можем да ги глобяваме за нелоялни практики. И моят съвет е сега, когато се насочваме към различен тип оферти в интернет, да проучваме автентичността на търговеца, да се свържем с него по имейла, ако трябва, да се убедим, че той действително съществува и ще може да предостави това, което предлага в своя електронен магазин. И тук е момент само да допълня, че ние ще разгърнем една кампания за проверка на онлайн средата по повод настъпващите кампании за намаление. Знаете, така наречения черен петък, но обикновено той е предшестван от други кампании за намаление, които мисля, че този път ще бъдат особено интензивни в интернет. Господин Маргаритов, какви са основно жалбите, които в момента получавате в комисията? Има ли много жалби? Непосредствено след въвеждането на извънредното положение бяхме заляти от лавина жалби, които бяха свързани с отменени пътувания, с резервации, самолетни билети и така нататък, културни събития. Като че ли в последните 3 месеца при нормализиране, ако мога така да кажа, на обстановката, се завърнаха на терен онези жалби, които касаеха дефектните стоки, невъзможността за упражняване на право на отказ при пазаруване в интернет. Тоест по-скоро това, което традиционно наблюдаваме в този период от време в през годините, но мисля, че сега отново в последните дни предвид развитието на събитията ще имаме доста жалби, свързани с отменени резервации, с невъзможност на потребителите да получат обратно парите си. Важно е тук да припомня този съвет, който давам още от самото начало на тази ситуация, а именно когато дадено пътуване е отменено, потребителите да опитат да договорят с туроператори или с тези техни контрагенти, които предоставят услугата, а някаква алтернативна възможност, защото в момента всички, включително и търговците, са в сериозни затруднения и не е възможно обективно да бъдат възстановени незабавно средствата на потребителите, които те са заплатили авансово. Дори знаете, че извънредното законодателство държи сметка за това и удължи сроковете, при които връщането на парите трябва да се случва. Така че разумно по линията на преговорите и взаимното съгласие и когато, разбира се, възникнат някакви проблеми, ние функционираме и можем да реагираме. Благодаря ви много за това включване в Деня започва. Разбира се, в нашото студио ви очакваме, за да направим още едно такова обобщение, важно за потребителите. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както вече ви казах, ще водим един политически разговор в следващите минути за политиката в кризата и как кризата се управлява в момента с председателя на ВОЛЯ и заместник-председател на Народното събрание Веселин Марешки, който вече е в студиото. Здравейте. Здравейте, добро. Да започнем едно с това. Вашето мнение, справи ли се правителството с тази сложна ситуация, здравна криза? Към днешна дата е трудно някой да формулира конкретен проблем, в смисъл по конкретен начин проблема, за да може да търсим конкретен отговор на проблема. Виждате, че целият свят се лута и лашка в различни посоки, в зависимост от ситуацията. През стол заболели заразени на ден е едно, преди 3000 е друго. До голяма степен считаме, че мерките, които се вземат така спонтанно, не е предварително планирано, нормално е в пандемия някак да се планират нещата, са по-скоро адекватни. Естествено, може да се желая винаги и повече. Прави впечатление обаче, че дори в тази ситуация вие, политиците от различните политически партии, като че ли не можете да изградите обща политика, да се обедините върху такава, за да изкарате обществото от тази ситуация заедно? Това е много важен въпрос, защото той всъщност показва градивната роля на ВОЛЯ и че това, че една опозиция не трябва да бъде само кряскаща и опити да така да завлечеш заедно със себе си на дъното управляващите, трябва да бъде предлагаща и градивна. Какво предложихте вие? Това е голямата разлика. Сутрин, като станеш, не трябва само да оплюваш опонентите си, трябва да мислиш с какво да си полезен.
И всъщност преди около седмица някъде един от най-големите ни опоненти точно това каза. Този парламент работи единствено и само благодарение на партия Воля на Веселин Марешки. Какво означава това? Това означава, че в момента 50 лева, които получават пенсионерите всеки ден, всеки месец като добавка, се е случило благодарение на партия Воля. Защо? Защото ако нас не нямаше, парламент се разпуска и се отива на избори. Пенсионерите щяха да се останат. И не само пенсионерите, сега ще продължи нататък. Но защо тоест, казвам, вие сте гарант на управлението. Въобще то да съществува в момента. Така го описаха. Казвам, това е заместник председател от БСП. Ами в момента считам, че и това е което вие попитахте, че трябва да има градивност и че няма как в тази криза ние да оставим държавата по стръмния наклон без хора, които да вземат конкретните решения, включително приемането на бюджета и така подпомагането, примерно 1,5 милиарда, благодарение на нас, ще достигнат до голяма част от българските домакинства. 600-700 милиона до българския бизнес, до хората, които са на първа линия и въобще хората, които се грижат за нашата сигурност, образованието и здравето, също ще отидат около 700. Тоест, вие ще подкрепите този бюджет, който е предложен по този начин? Вижте, ние тепърва гледаме числата и разсъждаваме. До голяма степен ще го подкрепим, но само бих казал и какви биха били разликите и какво ние ще добавим, за да се види, че това е градивното всъщност, а не просто критикуване така на килограм. Какво? Ами, примерно, ако ние бяхме не само подкрепящи възможност да подкрепим един такъв бюджет, а възможност да бъдем активни в неговото съставяне, примерно, парите за пенсионерите нямаше да бъдат 50 лева на месец, ще да бъдат минимум 100 лева на месец. То е много лесно така да се каже, но откъде пари? Не, много лесно. Вижте, пари. Те се вижда и по числата. Мярката 60 на 40, за която отиват около 300 милиона, ще да бъде 100 на 0. Това е нормално и това ще да го усетят много по-сериозно бизнеса. Той пък ще да помогне на хората и така нататък. Не ми отговорите на въпроса откъде, защото казват сега са заеми или всичко това трябва да се покрие. Имаме ли достатъчно заделени средства за една такава криза? Има достатъчно пари. Парламентът е гласувал и рамка за тегляне на дълг, ако се налага. А ситуацията е такава, че ние не трябва да допуснем нито един български граждан, нито един български бизнес да не може да преодолее кризата. Защото... Но опозицията казва и президента, сега ни заробват с този дълг. Поколения ще го изплащат. Вижте, тези неща си ги менкат. Ако БСП бяха на вас, щяха да правят същото, а ГЕРБ щяха да говорят тези неща. И тази въртележка е точно безпринципната и не носи нищо добро в годините, но президента цял живот е бил човек на заплата и той не е правил нито един бюджет и не виждам как го ще може да се изказва. Нали? Според мен по-добре е да замълчи, защото се видя вдигнат юмрук и се покри после на топо в президентството. Хората мръзнат по площадите, така че нека да не го коментираме този човек. Само ще добавя и третото нещо, което между другото е така доста сериозно и не знаем защо не получаваме никаква подкрепа нито от управляващите, нито от уж опозицията и едната, от които пък се говори, че е социална. Това е мярката, която, както се вижда, има пари за нея. Българските пенсионери на 65 годишна възраст да получават безплатни лекарства. Децата до 4-ти клас, говоря не до 14 години, а до 4-ти клас, което означава ходещи на училище, също безплатни лекарства. И децата до 8-ми клас, 50% намалени цени на лекарства. Това и веднага ще кажат лобистко предложение, защото вие имате интерес от него. Не, аз нямам абсолютно никакъв интерес. Бизнеса с аптеките ви, например? Бизнеса с аптеките ми е много по-добре хората да идват и да си плащат сами. Прибирам си кеш парите, отколкото да чакам от държавата. Така че аз нямам интерес. Ако държавата има да ги даде тези пари, те също ще са ви гарантирани. Мисълта ми е, че хората така ли, че ги купуват лекарствата. И аз единият вариант е да си ги взема кеш от човека, а другия вариант да ми ги плати след месец-два държавата. Предпочитам да ги вземам кеш, ако гледам личен си бизнес интерес, но аз като държавник гледам интереса на хората. И второто, може би най-важното, от което не знам защо всички бягат като дявол от тамян и не знам защо камерите, медиите ежедневно не бутат тази тема, защото тя би направила революция в България, може би и в света. Това е темата с държавната верига от бензиностанциите. Около 200 милиона.
Не, сега ще похарчим няколко милиарда за различни неща. Да не говорим за сделките за самолети. Не ли започна това като разговор? Просто може би COVID-кризата забави този разговор за държавни бензиностанции. Ми не. По-скоро, според мен, се опита чрез тази идея, която се лансира, да се откраднат моите тези, да се опит за обезличаване на воля, но се вижда, че пак накрая само ние можем да реализираме този проект. Този проект е жизненно важен за цяла България. Този проект би оставил милиарди в джобовете на българите, в техните бюджети, семейните бюджети и бюджетите на различните бизнес субекти, би намалил стоките, услугите, цените им драстично и би давал възможност. Това са огромни разлики към днешна дата и това е много важно. Политиците, хората, когато избират някой да го избират по делата, а не по това кой го е поставил на някакво място в някаква листа. В момента не говоря за наши бензиностанции. Има хора на пазара, които продават горивата на около 1,50 и нормално и така масовата цена на пазара е около 1,80. Това е 20% разлика. Можете ли да си представите 20% в може би най-важния енергиен фактор? Горивата участва в създаването на продукцията, като при производство, транспорта, логистиката, отопление и така нататък. Не знам, господин Барешки, аз не мога да си представя, че пазара не може да се регулира, че няма комисия, която да регулира, ако има някакъв картел и трябва да се удържавяват бизнеси. Ими преди малко говорихте за таксите в банките тихомълком. Когато има няколко малък на брой големи играчи, те много лесно могат да се договорят. И какъв е изходът? Да се удържавяват бизнес? Не да се удържавяват. Държавата да бъде регулатор, по-скоро коректив. Тя се прави... Тя не е ли сега? Като вижда ниша... Законодателно е. Има комисии, има агенции, които трябва да бдят за това. Да, нали, виждате, агенциите по-скоро стават скъпоплатени чиновници. В случая с хазарта по 10 000 лева на ден са плащали на някой чиновник. Винаги можеш да купиш някой чиновник. Държавата създава една бензиностанция и слага цената. Това е коректива. Това е толкова евтино упражнение и след като аз и други хора в България могат да го правят, държавата може да го направи много по-лесно. Държавата не винаги е лош стопанин и когато има проблем на пазара, това е ролята на държавата да интервенира. В момента дори на нивото, на което съм аз с финансовия ресурс, който разполагам, не мога да изляза на пазара на едро на горива. Представете се за един по-дребен човек. Нали, ние говорим сега да правим газови връзки, за да може всеки да си купува газ откъдето иска, ток да може да си купуваш, обаче горива не може да... Нямаше тази свобода. Ако отново ви върна обаче към разговора за бюджета, защото и тези предложения, които сега отново анонсирахте в ефира, става дума все пак за някакви средства, и то не е малко, в ситуация, в която всички предупреждават, че най-тежките месеци първо предстоят икономически и до година. Тогава този бюджет, който предстои да бъде гласуван в Народното събрание, антикризисен ли е? Или се купуват избори? Вижте, винаги някой може да каже, че всяко добро нещо направено преди изборите е за цел купуване на гласове, но това е по-скоро един кризисен бюджет. Това, че има избори след няколко месеца, не означава, че не трябва да бъдат подпомагани хората. Така че считам, че по-скоро това е един пандемичен бюджет. По-лошото е, че според мен тези неща можеха да започнат доста по-рано. Още март-април ние давахме така информация, че предстоят тези неща. Всички казват, сега март-април ще отминат нещата. Казахме да бъдат направени икономически някакъв съвет, който да ги предвиди тези неща и не сега пак да действаме така постфактум. Тоест, да разбирам, че ви имате забележки по този бюджет, но ще го подкрепите все пак. До голяма степен повечето от нещата, които са свързани с подпомагането на лекарите, на полицаите, вдигането на заплати в бюджетната сфера, помощ за пенсионерите задължително изнемогват и помощ за образованието на първо място, защото без образование няма да имаме лекари, няма да имаме полицаи, няма да имаме нищо. Така че образованието на първо място и оттам нататък всички други сектори трябва да бъдат подпомагани и ако има такива мерки, ние ще ги подкрепим. Тази ваша теза обаче, че отново ще подкрепите и предложението на правителството, не затвърждава ли мнението, че вие в повечето случаи, както и преди се е случило, в вашите гласувания подкрепяте управляващите и не сте всъщност опозиции? Нямате ли негативи от цялото това нещо като партия? Еми, вижте, ако така се изнасят фактите в медиите, мога да трупам негативи, защото хората нямат възможност много да контактуват лично така милиони българи с мен ежедневно. И когато, примерно, се направи една акция на Росенец
и друг пък прави една бензиностанция, но бензиностанцията, която прави революция, никой не отразява, пък акцията в Росенец около един месец се върти в пространство. То не беше ли проблем това, което се случваше в Росенец? Ами вижте, нека да направим едно социологическо проучване, да видим кое е помогнало на хората, акцията в Росенец или бензиностанциите, и да видите, че според мен около 99%, но нека да са 95% от хората ще кажат, че предпочитат. Пускостта за сравнение обаче е другата. Говорим за законност и за спазване на реда и законността. И в двата случая говорим за законност. Само че едното е законност, която влияе на голяма част от българите, на, може би на 100% от българите. Това е липсата на картелни споразумения и справедливи цени на горивата. Нали? Основните неща и на протеста справедливост и антикорупция. Еми, това прави. Аз се боря за справедливост и за антикорупция. В другия случай говорим там нали, някакви такива... Добре, хубаво, нека да е важно. Но един месец това ли беше важното? Това ли... Питайте хората, те ще ви кажат. Дали това по някакъв начин го прави? На протестите те за това и започнаха. Не, започнаха заради Росенец. Това са всички нагласени неща. Хората и виждат и те за това и умрях. Протестите виждат... А, има ги още, не ги ли чувате? На мен, примерно, ми липсват майките на децата с увреждания. Направиха реклама на Майя Манолова и изчезнаха. Христо Иванов с Завъртя направи си тази реклама, вдигнаха му малко процентите. Достатъчно му е не да направи революция в политиката, да прескочи прага. И той вече също се покри. Някакси... А къде е воля на тези протести? Ми воля е сред хората. Помагаме на хората да оцеляват срещу цялата тази измама през всичките тези години. Няма как... министър в управлението на Борисов, говорим за Христо Иванов, всички го знаят, сега да твърди, че Борисов е лош. Аз като твърди. Примерно, че Борисов е лош. Ама много е странно, господин Марешки. Хем казвате, че сте с протеста. Ама нали аз не съм станал министър на Борисов, нали така? Аз в момента казвате, че ги подкрепям. Защо единствено Марешки не стана министър? Подкрепяте протеста или подкрепяте управляващите, или сте опозиция, или пък като народен представител и заместник председател на Народното събрание признавате, че този парламент не си върши работа. Такова от всичко е вярно. От всичко по-малко. Значи подкрепяме протеста, но не този протест. На отровените, на измислените. Протеста на справедлива протест на хората за това, че няма справедливост в България. Мислите ли, че този протест ще пренареди политическите карти така, че до година след изборите волят да не намери място в парламента? Ами, не, аз първо не мисля, че няма да намери, но това е времето е да споменем, че аз съм единственият, който не се натискам да бъда в парламента. А какво ще правите, ако не сте? И ще си гледам бизнеса и ще помагам това, което правят от 30 години. Помагам на хората да оцеляват срещу корумпираните политици. И ако хората искат промяна, това е много... Ето, един пример само ще ви дам. Аз срещам с много хора и те казват, ние искаме наистина безплатни лекарства за пенсионерите, искаме държавна верига от бензиностанции. И аз казвам, добре, хора, вие нали сте изпратили ваши избранници в този парламент? Те защо не подкрепят вашите искания? И затова тук трябва да се намери начина да има мажоритарни избори, в които хората, като си изпратят някои, да му търсят отговорност, защото те са го изпратили там, за да им осигурят тези неща. Те не им ги осигуряват и сега говорят, че този, който им ги осигурява, няма да има място в следващия парламент. Това, което казвате, обаче не отваря ли отново темата за нова конституция, за свикване на Велико народно събрание, неща, които пак се позабравиха. Пък вие също имахте половинчати мнения по въпроса. Не, нямал съм никога половинчати. Половинчато ми ги изкривиха в медиите. Защото аз днес, в единия ден, казвам, че според нас Велико народно събрание е абсолютно ненужно. На следващия ден казвам, че ако все пак всички са, ако все пак слушате, предполагам, че ме слушате внимателно, ако все пак всички са за Велико народно събрание, включително и президента, като започвам от президента Христо Иванов, Радан Кънев и така нататък, Майя Манолова, то най-добрият момент, който беше казано от всички конституционалисти за свикване на Велико народно събрание, е края на мандат. Това няма нищо общо с това, дали аз съм против. Ама очевидно не са всички. А пък вие подписахте проекта, т.е. изобщо дебатите започнат за нова конституция. Да, ама аз съм свободен човек, мога да правя каквото си искам, но това нищо не е променило в България. Нито е увредило интереса на някой, нито е направил каквото и да е. Този факт беше преекспониран и едва ли не съм направил нещо, кой знае какво. Този факт обаче отвори темата, аз затова ви питах и как ще убедите хората отново да ви повярват, защото... Само да ви кажа, нямам намерение да убеждавам никой. Ако хората са доволни от 30 години управление, искат да си върнат старите министри, Христо Иванов, Майя Манолова и така нататък, това си е техен избор, те ще живеят зле. Ако ме избират мен, ще живеят добре. Ако не ме избират, аз ще живея добре. Но господин Марешки, около вашето име... Аз сега съм станал 6 часа за да дойда тук, за да бъда полезен за българските граждани.
Иначе стана. Да, за което благодаря, че приехте нашата покана, за да може да изясним различните казуси, свързани включително и с това, което говорим в момента. Когато стана дума за новата конституция, излезе една концесия на плаж, която е на приближен до вас. След това пък излезе, че строите в морската градина. Едно съдебно решение. Всички тези скандали, защо са около вас? Защото статуквото има интерес ние от воля, не гражданите, а статуквото има интерес ние от воля да ни бъдем представени. Ние сме тръна в петата на всички, който ги кара да се съобразяват и поне частично да спазват благоприличие и да мислят поне малко за българския народ. Иначе те мислят само за собствения си джоб. Разчистване на сметки с вас, така ли? Абсолютно. И няма нищо нередно във всичко това, което цитират. С морската градина, мисля, че е абсолютно доказано това. Така че 10 години ми въртят някаква къща на плажа. Там няма такава. Така че разбирате ли, фалшиви новини, това е проблема. Никой не... Изместват се темите, примерно, от справедливостта, справедливия гняв на българите за всичките тези 30 години, които ограбиха живота им на практика и нашия живот ми. Но да кажем, аз съм успял да си приборя по някакъв начин за себе си и за тези, които мога и помагам ежедневно на... И днеска пак на едно отделение ще дадем термометри. Колкото мога аз помагам, но не е работата на един, двама или пет или 10 човека да помагат. Докато избиваме избрани некадърни и анонимни политици, защото примерно под поста, примерно, че благодарение на воля работи парламента и сега ще има бюджет, който да разплати тези неща до българските семейства и до бизнесите. Казах, нали, написах, че това го е казал Кристиан Вигенин от БСП и хората отдолу ми пишат кой пък е този. Докато не си познават, те хората не ги познават, разбирате ли? Той е верен на... някой не познава, не можем да обобщаваме. Верен на Станишев и той го слага първи. После верен на Корнелия Нинова, той... Нека да излезе от БСП, да се яви на избори, да види колко гласа ще получи. Това казвам, хората не си познават. Не, едва ли познават и всички депутати от воля? Не може да очакваме от хората всички да познават. Но... Не сте малко. Не, това имам предвид, че хората от воля са влезли благодарение на това, че хората познават мен. А това не е правилно. Трябва да има мажоритарни избори, които хората да познават всички, а не някой да ги подрежда. Това исках да кажа. Но ние спазваме тези правила, които са ги измислили другите. Ако зависеше от нас, ние щяхме да правим мажоритарни избори и тогава нямаше да има такива измислени герои, които по 3-4 мандата и да не ги свързваме с нищо. И на финала на нашия разговор отново да ви върна на темата, с която всъщност и започнахме, свързана с мерките. Смятате ли, че трябва да има затягане на коланите още повече? Ще подкрепите ли такова затваряне отново на градове и прочие? Не. Аз много мислих по тази тема и дори това с карантината, то на практика не работи и според мен е абсолютно безмислено. Значи днеска 3000 човека, минимум контактни 10, да не кажа и 50. Това с 30 000 човека днеска да затворим. За 10 дена 300 000 човека. Ние затваряме България. Връща се на 11-я ден, обаче на 12-я вижда друг. Това е абсолютно... Това е неработеща мярка. Нито има кой да контролира тези 300 000 човека, дали са в карантина. Трябва да се направи друго. Контактния, един ден се затваря, тест отрицателен, втори ден, през този период, примерно, той ограничава контактите си. Да, но тук е икономическата и политическата ситуация от една страна и здравната от друга. Някъде там трябва да се пресекат точките. Точно така. Този човек, който е бил контактен за няколко дена, докато си прави тестове за сметка на държавата, той трябва да ограничава контактите си. Но не да го затворим като затворник. Той, всеки човек е достатъчно съвестен, за да може, примерно, да спазва такава дистанция. Надяваме да се среща с по един човек. Ами аз така правя и до сега съм оцелял. Да. Аз среща с по един човек, спазвам дистанция, спазвам мерки. Да, ние видяхме, между другото, в Народното събрание, че бяхте и с маски, и дори с цяло облекло. Там на принудиха да влезем в това гъмжило по този начин. Да. Ние отдавна казваме, че там... Защо не се спазват мерките, между другото? И аз това питам. Ние още в началото алармирахме, че там трябва да може да въведем, както и в училищата, в университетите. По-лесно е за парламента да работи дистанционно, отколкото университетите. Само ви моля с едно изречение, като говорихте за всичко, което сте препоръчали на правителството, защо не ги предупредихте, че, например, противогрипните ваксини в тази бройка няма да стигнат? Вижте, противогрипните ваксини, както и по принцип и голяма част от изчерпаха ли се, между другото, и във вашите аптеки? Към днешна дата нямам информация. Ние мисля, че още разполагаме в нашите обекти, но... А нови доставки очаквате но ли? Но това е въпрос на производителя. Тоест, държавата каквото и да направи, ако производителя, който е чужда фирма, не произведе и не прати в България, ние няма как да ги произведем. Така че
тук не е въпрос само на желание и на воля, въпрос е и на възможности на световния фармацевтичен сектор. Добре. Благодаря ви много за този разговор в нашето студио. Продължаваме да следим всичко, което се случва в парламента и извън него. Разбира се, ситуацията се променя и е доста динамична. След малко ще говорим за образование в нашето студио. Останете с нас. Днес учениците в гимназиален етап на образование преминават на дистанционно обучение. Според заповедта на министъра на здравеопазването, онлайн обучението в страната ще бъде за срок от 2 седмици. Каква е готовността на училищата в Благоевград за дистанционно обучение и имат ли всички ученици от гимназиалния етап в областта устройства, на които да се обучават? Това ще разберем сега от Станислава Христова. Добро утро! Добро утро! Ние се намираме пред Природо-математическата гимназия в Благоевград. Тук присъствено продължават да се обучават учениците от 5, 6 и 7 клас. Всички останали от днес са на дистанционно обучение. Каква е организация направена в училището, така че учителите да могат да преподават и присъствено, и дистанционно? Това ще попитам госпожа Катя Въчкова, която е един от заместник директорите на гимназията. Добро утро, госпожо Въчкова! Добро утро на вас и на вашите зрители. Както казахте, в Природо-математическа гимназия академик Сергей Королов се обучава ученици от прогимназиален етап на обучение и от гимназиален етап на обучение. След издадената заповед на министъра на здравеопазването, още вчера издадох заповед, с която организацията на учебното време се промени за децата от прогимназиалния етап. Те ще учат от 8 часа сутринта, вместо от 2 след обяд. Това наложи, заповедта на министъра на образованието наложи тази смяна на организацията на учебното време, защото 20 преподаватели от гимназията преподават и в гимназиален, и в прогимназиален. И за да се случат нещата качествено и ефективно, дневният режим на обучение трябваше да се смени. И сега трите паралелки от 8 часа започна, стартира учебният процес, всички деца са тук, здрави са, нямаме болни деца при малките. Положението при учителите какво? Имате ли учители, които са под карантина заразени или с симптоми? Да, имам две учителки под карантина заради контактни близки. Имам един учител, който е заразен. И трима учители, които са в болнични поради други заболявания, не са болни от COVID. Тези учители, които отсъстват, е направено заместване. Благодарение на банка кадри, която е обявена в регионалното управление на образованието. И тук е момента да изкажа своето задоволство и благодарност към тази банка кадри. Аз успях без проблем да намеря заместващи учители на моите отсъстващи. Учебният процес не се прекрати в тези паралелки. Благодаря ви. Сега ще попитам другият заместник директор на гимназията, господин Йордан Цветанов. Как стои въпроса с техниката? Имат ли учителите необходимата техника, с която да преподават дистанционно на учениците? Включена е цялата налична техника на училището. Учителите са оборудвани с преносими компютри, таблети, на някои са раздадени и настолни компютри. Всички, доколкото знам, имат интернет вкъщи, интернет достъп до платформите, ученици и учители, така че мисля, че учебният процес ще продължи нормално. Разбрахме, че часовете така са разпределени, че учителите да могат сутрин да преподават присъствено, след обяд онлайн, така че от тази гледна точка нямат проблеми тези. Обаче, ако има някой, който му се припокриват часовете, последен час има сутринта присъствено, първи дистанционно, могат ли да преподават тук от училище? Да, и това е възможно, такава организация е създадена, но направихме малки размествания, за да не се получи такова нещо. При нас е и началника на регионалното управление на образованието в Благоевград, господин Ивайло Златанов. Него ще попитам навсякъде ли в областта всички гимназии, средни училища, които имат прогимназиален клас, са стартирали днес дистанционното обучение. Има ли някъде проблеми? Добро утро. Трябва да кажа, че заповедта на министъра на здравеопазването засяга 56 училища на територията на област Благоевград с почти 13 000 ученици. И на вашия въпрос, категорично във всички тези 56 училища, колегите директори, колегите учители са в готовност
и днес на практика са преминали в обучение в електронна среда от разстояние. Категорично трябва да кажа, че към днешна дата сме по-добре подготвени в сравнение с март месец и по отношение квалификацията на колеги учители, по отношение на обучение допълнително, които преминаха през летния период колегите учители за ползване на специфичен софтуер, както и по отношение на налична техника и възможност за ползване на интернет. Какъв е процента на учителите, които са под карантина заразени с коронавирус и при учениците, ако имате такава информация? Да, към днешна дата имаме такава информация. Следим тази информация така, в последните 10-15 дни или бих казал дори от началото на учебната година. И трябва да кажа, че относителният дял на карантинирани ученици е под 1% или изразено с цифри за област Благоевград 732 ученика към днешна дата на фона на почти 30 000 ученици. Сами разбирате, че дела на карантинираните, в това число дали положителен тест за коронавирус ученици или пък контактни на близки и познати дали положителен тест за коронавирус, е под 1%. Аналогична е ситуацията и по отношение колеги учители. Има едно завишение в сравнение с вчерашна дата от 55 карантинирани ученици към днешна дата 61 учители, но на фона на учителите ангажирани в сферата на средното образование 3470, тази цифра от карантинирани учители също е нищожна и в тая връзка бих казал, че ситуацията в сферата на образованието, средното образование на ниво област е спокойна, доколкото може да се каже, че при наличие на тази пандемия е налице спокойствие. Тук искам отново да заявя, че във всяко едно училище на територията на областта имаме готовност да се справим и се справяме с епидемията. Имаме налични средства за дезинфекция, имаме техника. Колегите директори, колегите учители благоприятстват този процес и търсиме баланса между това да опазим живота и здравето на нашите деца и съответно да проведем една ефективна форма на обучение, каквато е дневната присъствената форма на обучение. Благодаря ви. Това от тук завършваме с добрата новина. Малък е броя на заразените както при учениците, така и при учителите в област Благоевград. Благодаря ти, Станислава. Ние обаче продължаваме с разговор в студиото на тази тема. Както знаете, от днес и езиковите школи остават затворени за срок от 14 дни със заповед на здравния министър. Вчера и него попитахме защо. Сега продължаваме тази тема с моя гост Владимир Христов, член на управителния съвет на Асоциацията на езиковите центрове. Здравейте. Добро утро. Всъщност точно вашето писмо аз цитирах в ефир вчера, докато водих разговора с здравния министър, защото вие тогава попитахте каква е разликата между вас и училищата, които продължават, държавното образование, които продължават да си ходят на училище децата. Да, всъщност това е второто писмо, така ако мога да кажа, което ние пишеме до министъра на здравеопазването. Първото беше още преди месец и половина, на което нямаме отговор. Тогава бяха първите мерки, които ни бяха наложени, да спазваме дистанция вътре в учебните ни зали от метър и половина. Нали, всички останали мерки са свързани с дезинфекция, маски, всичко това. Това за нас има два аспекта. Един е чисто икономически, за нас наистина е много голям удар, защото една стандартна група от 12 деца изведнъж се превръща заради тези мерки в една група от 8 деца. Толкова ли са сега в клас? Да, толкова са. Ние спазваме много изрично всички предписания. Тоест нов график и така нататък. Разбира това се, ли означава? Разбира се. Искам само да подчертая и мисля, че е много важно. Десетки посещения от РЗИ сме имали. Всеки ден някъде в България. Ние сме в над 50 града. Нали, нашите членове имат образователни центрове. И нямаме никакъв... До сега не сме имали нещо лошо да са казали за нас. Напротив, имаме похвали. Според правилата на специалистите, ние не сме специалисти в тази област, ние сме специалисти в образованието, но когато дойде РЗИ, те оглеждат всичко, средата, в която ние преподаваме и казват да, това
Разбира се, то няма безопасна среда. Никъде. Да, вие иронично казвате в писмото, което получихме и ние сега в Сладкарници ли да се пренесем? Ами то това е, нали, парадокса, че излиза, че можем да заведем децата, примерно идват 8 деца, водиме ги в съседната сладкарница, сядат си на по две маси, една до друга на по метър и половина и там може да си проведем урока. Мислите ли да го направим? Не, не, няма да го направим. За нас е изключително важно здравето и на децата, и на учителите. Нашите учители в голямата, така, в една голяма част са, нали, хора, които са на възраст и ние сме изключително загрижени и за тях, и за децата. Но вчера това, което здравният министър ви отговори в нашия ефир, е, че това, което ги притеснява и разликата всъщност е, че в един такъв езиков център се събира деца от различни училища и пренасенето на заразата би била по-лесна и по-рискована. Да, в масова среда, както той се изрази. Да. Сега, разбира се, това нещо съществува като вероятност, но тя съществува като вероятност и във всички други изредени в заповедта така, нали, неща. Това са конгреси, семинари, спорт, където има децата, където спортуват там. Също това е вероятност. Аз видях едно притеснение и аз го разбирам, защото министра не е длъжен да познава нашите работни процедури, но набързо ще ви опиша, за да видите ние какво правим и защо и как избягваме една от основното му притеснение, т.е. скупчване на деца в, нали, извън час. При нас стандартно децата идват, да кажем, два пъти седмично, най-често, за по два учебни часа с едно междучасие. Те идват или родителите ги водят, нали, приема ги наш човек с маска, всичко се в дезинфектирана среда, веднага се децата, нали, ръце, всичко както е. Влизат си в учебната зала, следят на сами начин, със сериозно отстояние един от друг, учител, маски, всичко това присъства. Това са предписанията, ние ги спазваме на 1000%. След което притесненията на министъра са какво става, когато дойде междучасието. Само, че при нас нямаме такива междучасия, както са голямо междучасие в държавно училище. Ние нямаме лавка, ние нямаме стол, ние нямаме коридор или двор, където децата да отидат и да се съберат. Какво правят междучасието? Ми, децата в по-голямата си част или си остават по местата, за да се изядат нещо, каквото са си взели, да кажем, някаква вафла, или да си отпият малко водичка, или отиват до тоалетната, където отново, нали, контролирано отиват, мият си ръцете, всичко това. Господин Христов, сега в тази ситуация за две седмици сте затворени. Ако продължи повече, какво? Ами нямаме шанс, защото разбира се, много колеги казват дистанционното обучение. Само, че тук... Да, не е ли вариант онлайн обучението? Какъв е проблема? Значи ние го направихме през пролетта, само, че тогава ситуацията беше различна. Хората си бяха по домовете. С отпуски, нали, с някакви, за съжаление, доста хора се изгубиха и работата. Имате тогава. Имате предвид родителите, които помагаха, да, на децата. Да, защото до 5-ти клас няма как да оставиш едно дете само вкъщи. И когато ние започнахме да се опитваме да минеме към онлайн среда във връзка с заповедта от септември, нашите родители масово декорираха невъзможност за онлайн обучение. Като невъзможност не значи, че нямат, примерно, лаптоп или таблет, а значи, че нямат възможност да седят до детето си, нямат възможност да бъдат вкъщи по време на урока и, или пък имат повече деца, отколкото таблети. Нали? Това също се го усетихме като вариант. То въпросът тук има и икономическа страна, но и така, как да кажа, ефекта върху самите деца, които имат и изпити, казвате, при абсолютно, вас. Абсолютно, това е много важно. Нали, ще се опитам, без излишно да драматизирам, да опиша ситуацията. При нас учениците 7, 8, 9 години се готвят за един финален етап, където те се явяват на международни изпити. Дали ще са на Кембридж, дали на Гьоте институт, нали, няма значение. Но това е много сериозна подготовка. И последната година преди изпита е подготовка за самия изпит. И тя трябва да се случи в абсолютно реална среда. Тоест не може да стане онлайн, защото изпита няма да бъде онлайн. И в един момент си представете един образователен маратон и на последната права, когато вече целта е пред нас, дали ще е декември или ще е май,
Ние ги спъваме тези деца. А икономическата страна сега, родителите са заплатили понякога и най-малко от семейния бюджет, така, когато става дума за едно или повече деца. Ще връщате ли пари? Еми, когато при нас е правилото, че докъдето са стигнали, нали, ние сме на такси, на вноски, за да улесним родителите. Така че ако един родител се откаже, той всъщност си е платил само това, което е взел. Защото са на различни такси. Ние не взимаме една такса за цяла година напред. Опитваме се да помогнем и с това на родителите. А ще покриете ли собствените си разходи, например, с увеличаване на таксите? Ами, не. Увеличаване, то е почти немислимо в тази ситуация. Това, което се надяваме, ние писахме и едно писмо до министъра на финансите. При тази ситуация, в която наистина сме много затруднени, дали не могат да се намерят инструменти, с които да бъдем така подпомогнати, както как? Другите какво сектори. Какво бихте искали да... Ами, възможни са, искаме да дискутираме някои данъчни облекчения, включването ни в, или по-скоро разширяването на някои програми и към нас. Нали? Ние вие до сега не можете ли да се възползвате от някаква подкрепа? Нищо конкретно за нашия сектор. Има за туризъм, има за транспорт. Като работодатели, 60 на 40, например, не ли мярка, която ви върши работа? Не е много практично за нас. Ние имаме много учители, които са на хонорар и така нататък. И това ще бъде нещо, но масово не няма насочено към нас. Чухме, че социалния министър Деница Сачева обмисля подкрепа в бранша. Тя за вас ли се отнася и какво би могла да се направи? Надявам се, доколкото виждам, това е... Вчера имаше остра реакция и от наши колеги от друга асоциация. Те явно по-бурно са приели нещата, защото нашия път почна преди месеци. От тогава се опитваме да имаме някаква промяна. Видях, че те така по-бурно са реагирали в аналогично писмо. Надявам се заедно, нали, да успеем да направим така, че да ни се позволи да изпълним нашия образователен ангажимент. Но имате ли конкретни искания, които сега може да откроите и които има срок все пак, в който държавата да реагира? Ами, надявам се първо да ни бъде позволено да работим. Тоест да се срещнем, да преосмислим по някакъв начин тази забрана, защото всички други имат ограничения, ние имаме забрана. Така се получава. Това ни е основната цел. Надяваме се да имаме и възможност за финансиране директно на сектор образование, неформалното образование, защото вашия гост преди малко каза образованието на първо място. Ние също сме образовани. Неформално, неформалният сектор е част от образователния пейзаж. Казвате и данъчни облекчения. Ами, надявам се да можем да помислим и за заедно дали е възможно намаляване на ДДС ставката. Това би ни помогло. Отново на 9%, както за други сектори? Да, например. Да. Или каквото показват някакви възможни сметки от министерството, но ние няма и оттам отговор. Добре, очаквате и вие отговор, очакваме и ние, разбира се, защото много зрители наши задават този въпрос, какво се случва. Това са немалко хора и немалко деца, които са в такива центрове. Благодаря ви много за този разговор. Само след секунди продължаваме с поглед към света. Останете с нас. От самото начало нашето предаване, уважаеми зрители, ви казах, че днес ще коментираме зараждащия се скандал и конфликт между Турция и Франция. В събота турският президент Реджеп Ердоган каза, че френският му колега Емануел Макрон има проблем с мюсюлманите и че се нуждае от преглед за психично здраве. Всичко започна, знаете, с едно убийство на учител по история. Всъщност, оттам ли започна всичко и докъде ще стигне? Именно това ще коментираме в следващите минути с журналиста Мохамед Халаф. Здравейте! Здравейте! Ескалация вчера имаше покрай една карикатура на Реджеп Ердоган. Анкара, разбира се, остро реагира. Можем ли да кажем кога започна този конфликт и къде ще е финалната му точка? Ами, това е един пореден епизод от един голям дълъг сериал, в който се разиграва от време на време, воден от политическия сам.
това понятие, го знаете, партията, които се основат върху ислямската религия. И това са мусулманските братия, салафистските групи. И тези държави, институции, които ги подкрепят. В момента имаме Ердоган като изразител и част от тази организация, мусулманските братия. Имаме Хамас, джихад и различните организации като Исламската държава Ал-Каида. Но, както знаете, ние сме преминали в такива ситуации още преди, когато започна Исламската революция в Иран с Аятолла Хумайни, когато той издаде фетва, която призова да бъде убит писателя Салман Рушди за неговата книга «Сатанистски строфи». Тогава, ако се спомните, в цяла Европа започва също такива реакции срещу този писател и не само в Европа, но тези организации на мусулманския братия, салафистските организации, политическият ислам като цяло в Европа и в арабския ислямския свят като също започна и подаде една голяма кампания. Казвате политически ислам. Обяснете какво имате предвид и кой е говорителя в момента? Сега най-големият говорител, който се отличава от всичко това е президент, турския президент Ердоган. И тук трябва да търсим причините. И защо точно Франция? И защо Франция? Причините са различни. Първо, Франция не е от сега, точно тази седмица. Президентът Макрон от 3 седмици говори за понятието сепаратистският ислам във Франция. Всъщност, той говори за Франция, но този проблем е на цяла Европа. Европа, за разлика от Франция, няма смелостта и волята да говори по тази тема. Защо? Защото има две причини. Първо, се страхува много да бъде обвинявана в исламофобия, с религиозна дискриминация. В същото време се страхува от реакциите, подобно на тези, които ги виждаме в арабските и ислямския свят. Третото нещо... Имате предвид бойкота сега, който наблюдаваме на френски стоки или Европа се притеснява? То не е само бойкот на френските стоки, това е една истерична кампания срещу Франция, която представи тази държава като враг на исляма и на мусулманите като цяло в света. А нещата, реалностите са различни други от това. Това не е вярно. Франция действа и се бори срещу един вид, се казва, сепаратистският ислам във Франция и в Европа. Този ислам иска да налага и, както каза самият президент Макрон, тези хора искат да ни лишат от бъдеще. Имам предвид, че вече се контролират различни културни институции, държавни училища. И това става с подкрепата на мусулманските братия в световната организация. В същото време това с подкрепата на Катар и Турция. Има много различни фондации, благотворителни фондации. Има много културни и училища, и религиозни училища, които подават такава информация срещу устоите на демокрацията и на Френската република. И като казвате всичко това, възможно ли е изобщо, закъсняла ли е тази реакция? И ако вярваме, че се обявява и война на радикалния ислям, не трябваше това да се случи и по-рано, когато вече казвате тези неща за факт? Аз тук ще ви казах защо Европа се позволи на тези диаспори да се разширяват и да... Въпросът не е на мусулманите като тяло, на една група, която отвлекла исляма и тези диаспори. Проблема е обаче на всичките тези мусулмани, араби, които живеят в Европа и в света като тяло, че те се подчиняват на тази малка група.
тази малка група има по-голямо влияние. И тук трябва да видим на същността на вашия въпрос. Тук има един политически аспект на това, което се случва срещу Франция. И както виждате, Европа не взема категорична позиция за подкрепата на Франция в този спор. Ние виждаме, макар че Германия изрази такава позиция, ние виждаме Англия се мълчи. Защо? Защото има същите тези проблеми в Англия. Има и други европейски държави. Франция е единствената държава в момента, която противопоставя на Ердоган и неговите действия, инвазия в Европа и в света като тяло. Тогава вярно нека, ли е? Нека да довърша моята мисъл. Значи, първо, Ердоган се намесва в Сирия. И Ердоган се намесва в Турция, в Либия. И както виждате, там има гражданска война. И в Сирия има гражданска война, която вече точно ще стане тази година, 10-та война от тази трагедия на сирийците. Той не е само се ограничи с това. Както виждате, отиде и предизвиква един конфликт в Нагорни Карабах с Армения. Там натрупа джихадисти. Много джихадисти, които са финансирани от Турция. Това е Ал-Каида и бойците на Исламската държава биват изпратени навсякъде. Това са една голяма заплаха. Не само на Франция и на тези държави. Те са заплаха на Европа и света като цяло и на самите мусулмани, защото той ги отдалечава от цивилизования свят. И по този начин Ердоган иска да решава личните си проблеми вътре в страната. Вижте каква е реакцията в парламента вчера на самата опозиция срещу него и срещу тези действия, които бяха наречени от един лидер на опозиция, че това е тинейджерска политика. И тук трябва да се видим същото. Проблемът не е само това, който го ви споменах току-що за Аятолла Хомейни и неговата ветва срещу Салман Рушди. Помните ли след това, когато беше убит в Холандия режисьора Тео Ван Гог, заради един филм, който също беше нещо... Тогава основателни ли са притесненията и на французите в момента? Е, може би не само, за това, че този изострен тон политически може да предизвика вълна първо от протести и второ, помним и за немалко атентати. Първо, по отношение на вълна протести, ние виждаме реално и навсякъде. Както тези хиляди хора, които изляха по улицата, когато имаха карикатурите на Мохамед 2005 година, когато имаше фетвата на Хомейни, Ван Гог и така на Ван Гог, всичкото това, тези хора нето гледали филма, нето чели книгите, нето са видяли карикатурата, в частност, нали, някой. За тероризма, да, аз очаквам в идващите седмици и месеци такъв вид насилие ще се засили. И това не е без благословията. Не без благословията на самата Турция и на Катар и финансирането на тези организации в самата Европа и във Франция. За съжаление, проблема на Европа мълчи. Мълчи и не вземе решение срещу тези държави, които финансират тези различни организации на мусулманските братия. Аз само искам да кажа, че Франция върви абсолютно правилен път. Няма как да се връщаме назад. Ако не се прави цяла Европа това, което прави Макрон. Макрон се оказа, че е един смел лидер, който има воля да решава проблеми с исламския фундаментализъм. Да, винаги между Франция и Германия лидерството в Европа се е поделяло. В момента акцентът е в Франция. Продължаваме да следим тази ситуация, защото тя наистина и съвсем близо, да си кажем, и до нашите граници. Вижте, що аз искам до Турция да кажа само една дума. Защо Китай може да се интегрира в глобалната икономика, капиталистическата, защо Китай може да се образява с реалността на цивилизацията, но мусулманите, исламския свят не иска да го направи. Нека с този въпрос да завършим, защото той наистина е важен. И сега секунди да разберем и какво са ни подготвили Мария и Стефан в днешното издание на 100% Будни. Знаете, по традиция, веднага след новините в 9. Здравейте!
Здравей, Хриси. По традиция днес в 10 отново ще видим щаба, пък ние ще сме по БНТ-4. Така че, който иска да продължи с нас от 10 нататък, може да привключи канала. Тревожността, който иска да си я така поддържа от 10 натам, но от 9 до 10 ние ще си говорим за това кога е най-рисковано да се пътува и кои са най-честите грешки на водачите, водещи до катастрофи. Ще си говорим с експерта в Държавна агенция по безопасност на движението Милен Марков. Днес сме на такава вълна. Ще си говорим много подробно тук в студиото, кога трябва да сложим зимните си гуми, изпуснали ли сме момента и в крайна сметка какво рискуваме с смяната в последният момент. При нас ще е журналистът Боби Церков. Разбира се, музикантите от БТР ще си говорим с тях, с Ирмена Чичикова ще си говорим за последните и проекти и само загатваме, че ще бъдем в един чужд дом и ще видим какво е тот дом по мярка. Благодаря ви, останете с 100% будни. Първо Юлия Наева и Павлета Терзийска ще ви кажат всичко важно по света и у нас и във времето. До утре, точно в 6.